И там, на безплодния пот, лежеше дълга редица железни ковчези със старовремска, продълговато седмъгълна форма, голяма част от тях празни с отворени капаци и само три от тях затворени, и тези три бяха ковчезите, които бяха най-близо до нас. Сега Дейвид и Алесандра чуваха ударите на сърцето. И аз чух общо три удара на сърца. Останалите ме погледнаха в очакване да се размърдам пръв, но аз шок установих, че не мога да го направя. Взирах се в ковчезите подготвен за ужаса, който все още не можех да си представя. Но Сант се приближи и веднага откърти капака на първия от тях. И се оказахме загледани в нещо, което изглеждаше като възрастно тяло, увито изцяло в стоманен саван. За миг не знаех какво да правя с него. Той е взел стоманата и е оформил според формата, каза Сант. Обвил го е плътно-плътно, както ти си обвил Бодуин. Умен злосторник, каза Кирил. Знаеше какво съм направил с Бодуин. Зная е, че стоманата се състои предимно от желязо. Санто отлепи стоманената обвивка, сякаш беше нищо, и бавно разкри тялото на жена в разкъсана бяла риза, дънки и ботуши. Ръцете и краката й се полюшваха, главата й беше изцяло покрита от косата. Той постави тялото върху камъните. Знаех, че това е Габриел. Приклекнах до нея. Майко, прошепнах аз. Чувах ритъма на сърцето й, агонизиращо бавен. Протегнах ръка, за да разроша косата й, да открия очите й и тогава осъзнах какво е причинил. Задната част на главата й беше обърната към мен. Беше завъртял главата й изцяло на шията. Беше щупил врата й. Изпуснах дъх. Внимавай, каза Грегъри. Не, не я докосвай. Това е въпрос за нашия лекар-вампир. Той е прекъснал гръбначния й мозък и само Фарет ще знае как точно да го възстанови. Ако може да се поправи. Прошепна се Врейн. Разбира се, че може да се поправи, помислих си аз. Защо изразява такова съмнение? Тя е една от най-възрастните. Но какво, ако тя знае нещо, което аз не знам? Накрая страхът зае мястото на думите в мен. Фарет ще знае, каза нетърпеливо Грегори. И извика фаред, молейки го да дойде незабавно, описвайки странния маршрут и гората над Лузята и камбанарията. Аз останах до Габриел, целунах косата на Тила и изтих гласи казах, че съм тук. Взех безжизнената й ръка в своята и я целунах, сложих нежно ръка на сърцето й и казах, че чувам как сърцето й бие. Нека думите ми намерят умът ти, майко, казах аз. Аз съм тук. Дойдох. И ще те отведа от дома. Взимам всички вас от дома. От тялото не излезе никакъв звук, дори телепатичен. Но знаех, че фаред е на път, а следващите няколко минути щяха да бъдат най-дългите, които бях изтърпявал през целия си живот. В захлас седях и гледах как останалите изваждат останалите две тела. С огромно внимание Грегори и Сант сгънаха стоманените обвивки. Разпознах простия тъмен вълнен костюм и дантелените обувки на Луи, както и свободната червена кадифена роба на Мариус. И тях също ги беше сполетяла същата съдба. Никой от тях не издаваше звук, освен биенето на сърцата им. А това трябваше да означава, че са живи и могат да бъдат възстановени. Това трябваше да означава, че. Но кой знае? Коя книга съдържаше снимки на такива катастрофи и напътствия с дръзки научни термини за това какво трябва да се прави с кръвопиеца, подложен на такива непристойности? Дали някой ден Фарет щеше да добави тези ужаси към книгите, които пишеше? И да опише как могат да бъдат съживени такива тела. Никога не съм виждал такова нещо, каза Грегори. Но сега разбирам как ги е заглушил толкова бързо. Щупи им вратовете. И как е успял да ги доведе тук, без да могат да издадат и най-малкия вик за нас. Те са в смъртен сън. Не можех да понасям гледката им да лежат така в редица, тримата обърнали глави към пода. Паднах с гръб към стената. Сякаш отново бях и изминал километри на вятъра, толкова бях уморен и започнах да се смея почти истерично, докато гледах тримата с белите ръце и дрехите им, точно такива, каквито бяха в нощта, когато ги бяха отвели. Бях видял толкова много ужасяващи неща през последните няколко нощи, че знаех, че съществуването ми сега е напълно променено, но ги бяхме намерили. Те бяха тук, бяха в безопасност и бях сигурен, сигурен, възоснова на всичко, което знаех, че тримата ще бъдат напълно възстановени. Думите на Рошемандес се върнаха към мен, твърдението му че изобщо не го разбирам, твърдението му, че не е чудовище, но каква жестока игра искаше да играе. Изведнъж тялото на Мариус започна да се движи. Всички бяхме изненадани. Едното му коляно се вдигна под тъмно-червената кадифена роба и петата на бутуша му остърга каменния пот. След това тялото бавно седна в изправено положение, а ръцете му се придвижиха вяло към главата. Никой от нас не посмя да помръдне или да каже дума. Ръцете не бързаха, опипваха черепа през косата а после започнаха бавно да въртят главата. Чувахме штракащи звуци, пукане и дори слабо скърцане. Но лицето на Мариус вече беше насочено към далечната стена на камерата, а очите съвсем внезапно се отвориха и заблестяха с живот. Мариус се вгледа в мен, после в останалите, после отново в мен и на устните му се появи бавна усмивка. «Знаех си, че ще дойдеш», каза той. Втурнах се напред и му помогнах да се изправи на колене, макар че, разбира се, нямаше нужда от това. И докато той се изправяше на крака, аз плачех в прегръдките му. Единствената мисъл в ума ми, единственият образ, единствената идея беше за Арманд и как ще се почувства Арманд, когато и той ще може да прегърне Мариус по този начин и ще знае, че Мариус е жив, че Мариус е възстановен, че всички те са в безопасност и на сигурно място и използвайки най-силната си сила, изпратих веста до него. Изпратих новината. И заедно с нея изпратих любовта си към Армант. А чудовището? Попита Мариус. Гласът му беше дрезгав и не съвсем негов. Какво се е случило с него? Мъртво, унищожено, изчезнало от земята. Казах аз. Ти си сигурен в това. О, да, казах аз. Засмях се. Напълно съм сигурен в това. Не можех да спра да се смея. Аз го унищожих със собствените си ръце. Видях останките му изгорени със собствените си очи той си отиде победен. Можеш да се довериш на мен. Дадох му да разбере как се е случило това. И сипах върху него къщетата от памета си в малък поток и видях как облегчението премина през него. Той затвори очи. Лестат, каза той, ти си най-проклетото същество. Нека боговете винаги те закрилят. Ти наистина си най-проклетото същество. Фарет току-що беше пристигнал. Той се намеси в нашия смях и аз трябваше да се овладея, иначе щях да премина в плач като момче, но сега бях толкова убеден, че всичко ще бъде наред, че не можех да сдържам сълзите още дълго. Фарет изучаваше двете тела, а после попита дали Рушамандес е десничар. Да, казах аз. Той държеше моята брадва в дясната си ръка. Точно както си мислех, каза Фарет. След това коленичи до майка ми и като взе главата и в ръцете си, внимателно я завъртя, като се вслушваше във всеки малък звук от штракане или пукане, сякаш му доваряваха някаква тайна. Накрая тя лежеше като в дълбок сън, от устните й не излизаше дъх, а само сърцето й биеше. Майко, извиках. Майко, събуди се, това е лестат. Това съм аз. В продължение на няколко дълги мъчителни секунди, тя лежеше инертно с полузатворени очи, но после клепачите й трепнаха и тя погледна към тавана. Пое си дълго треперещо дъх и пълното й изражение се върна, като изглеждаше погълнато от това, което виждаше, а тялото й се издигаше и спускаше с едно дълбоко дишане след друго. Виждаш ли ме? попита Фарет. Тя веднага го погледна, сякаш го виждаше за първи път. Да, виждам те, отвърна тя със сънлив, загробял глас. Очите й се движеха от дясно наляво. Когато ме видя, тя каза името ми. Тук съм майко, казах и аз. Фарет се отдръпна, изучавайки я внимателно. Вдигнах я, както мъж вдига булка, и я целунах по устните. Можех да чуя как кръвта забърза във вените й. Можех да усетя топлината и по лицето. Поставих я внимателно на краката й и я придърпах колкото се може по-плътно към себе си, а сетивата ми бяха залети от аромата на косата и кожата й. Треперех, загребах косата и с пръсти. Беше гладка нова коса, израснала, след като той беше отрязал плитката. Преглътнах, отказвайки да покажа сълзите си. Казах, майко, защото не можех да се сдържа. Майко, сякаш това беше единствената дума, която знаех. Майко, шампиона ми, каза тя със същия дрезга в глас. А къде по дяволите е злодеят? Изчезна от земята, казах аз. Опитах се да махна косата й от лицето. Лестат, престани да се занимаваш с мен, каза тя. Очевидно и се искаше да се изправи на крака, но в един момент започна да пада. А аз я хванах и отново я задържах в прегръдките си. Когато заговори отново, думите й бяха неясни. Къде сме? Какво е това място? Стара изба, принадлежаща на Рошамандес, обясних и аз. Той те е довел тук. Всички мислехме, че те е унищожил. Искаше да ни накара да повярваме, че е така. Обвил те бе в стомана, така както Кирил беше обвил Бодуин в желязо. Но сега си в безопасност, в пълна безопасност. Тя легна до мен за дълъг миг, но после се изправи сама и ми каза, че съм ми помогнал достатъчно. Не й възразих. Времето за сълзи за щастие беше отминало. И аз се обърнах да гледам фарет с Луи. Най-много се страхувах за Луи. Виждах, че фарет полага изключителни грижи за него. Той въртеше главата на Луи много бавно, като отново се вслушваше в неизбежните звуци, сякаш му доверяваха нещо жизнено важно, и накрая лицето на Луи беше както трябва, но фарет все още го държеше в очакване клепачите да покажат първите признаци на живот. Изглеждаше цяла вечност преди тези ослепително красиви зелени очи да се отворят, но накрая го направиха. А Луи се огледа сънливо и прошепна нещо несвързано, което не успях да доловя. Но знаех, че е френски. Говори с мен, каза Фарет. Луи, погледни ме. Говори ми. Какво искаш да ти кажа? Попита Луи. Гласът му беше толкова дрезгав, колкото и този на Габриела, и видях как той се сви като от остра болка. Главата ме боли, каза той. Гърлото ми гори. Но ти ни виждаш ясно. Каза фарет. Да, виждам ви, каза Луи. Но не знам къде сме. Какво е станало с него? Мъртъв ли е? Когато му казах, че да, че Рошамандес е мъртъв, той затвори очи, сякаш искаше да заспи и точно това направи. Грегъри го взе на ръце за пътуването към дома, като го увери, че сега всички сме в безопасност. Беше малко след полунощ, когато се върнахме в замъка. Още преди да стигнем до балната зала, чухме виковете ръкоплясканията и радостните възгласи, а там открихме най-голямата тълпа, която някога е изпълвала залата. Кръвопийците бяха препълнили терасата и близките салони. Изглеждаше, че цялото кръвно общество е дошло да сподели радостта и да се присъедини към благодарността. Роуз и Виктор, заедно с Сибел и Бенджи, молеха трите жертви да обяснят всичко. Мариус беше този, който пое командването и разказа историята но без да разкрива съществените подробности за това, как тримата са били обесилени. Той обясни, че телата им са били обвити в стомана, но не е и как счупването на врата ги е поставило в безмълвно състояние без сънища, в което не са могли да съобщят нищо. Видях мъдростта на това, че не разкри това и се очудих на начина, по който описа спасяването като героично дело на братския принц който хранеше надежда, че онези, които Рошамандес беше отвлякал, може би все още съществуват. Последваха викове за моето име, радостни възгласи, хор, който скандираше братският принц. И тогава Мариус извиси стентаторския си глас, за да напомни на всички, че братският принц е и принц, и се обърна, взе ръката ми, целуна златния пръстен с главата на Медуза и направи жест да ме настанят на трона. Моят министр-председател, докато оглеждаше балната зала, доказателствата за яроста на Рушаманде с стените и тавана, и светлите и нетърпеливи лица на заобикалящите го младежи, той обяви, че след 10 нощи, когато балната зала бъде напълно възстановена, ще има грандиозен бал, а до тогава младежите трябва да се върнат в ловните си полета, а по възрастните, които нямат нужда да ловуват, могат да останат спокойно под покрива докато той, Мариус, смята да направи таваните на стаята с нови стенописи, каквито заслужават преди балната зала да бъде отворена отново. Най-лошият враг, с когото този двор се е сблъсквал, е победен, каза той. И от този дворец се разнася веста, че на десетата нощ след тази всички трябва да се съберат, за да отпразнуват двора и неговата цел. За сега ви предлагам да си тръгнете по своя път тъй като трябва да потърся спокойствие с най-близките си. Арманд не присъстваше на това събиране. Мариус беше забелязал това и беше разменил поглед с мен, докато размишляваше върху това. Той има нужда от теб, прошепнах му аз. Ах, това го чакам от много дълго време, довери ми той. Сърцето му най-накрая вече не е затворено срещу мен. Бях тихо зашеметен от тези думи. Дали Арманд не се страхуваше, че Мариус се е отрекал от него? Дали двамата са били на кръстосани позиции един спрямо друг? Може би не. Може би истината беше, че Арманд едва сега беше стигнал до момента, в който можеше да отвори сърцето си за Мариус, както го беше отворил преди векове в Венеция. Не можех да знам какво имаха да си кажат тези двама безсмъртни. Не можех да знам историите на безсмъртните в целия замък, на безсмъртните в двойки, групи, свободни събирания или самотни и обезпокоявани в различните библиотеки, кабинети и салони на безсмъртните с толкова много истории за разказване че те биха запълнили том след том безкрайните рафтове, истории, които други безсмъртни биха могли да наследят и прочетат като част от обещанието на това странно място, което се определяше пред очите ми. Събранието беше приключило. Грегъри излезе напред, за да ме помоли да разреша повече средства за бързото възстановяване на селото, а Барбара беше до лактите ми и искаше още оборудване в старите кухни, които бях инсталирал, когато за първи път ремонтирах сградата. Някак си се озовах на бюрото си и подписвах един след друг документи, едва забелязвайки, че съм се съгласил с инсталирането на бани в целия комплекс от подземия и с закупуването на гигантски хладилници. За по-малко от секунда зърнах картата на подземните етажи на затвора. А след това дойдоха още документи за подписване за възстановяване на конюшните, ремонт на пътищата и разширяване на парниците, в които се отглеждаха нашите цветя за да могат да осигуряват свежи плодове и зеленчуци за смъртните дърводелци. Стените се нуждаеха от измазване от външната страна, където Рошамандес ги беше изпочупил. Трябваше да има и скеле, за да може Мариус да рисува както си искаше, а Алена Белар, моят скромен архитект, искаше още един екип покривници. И така нататък. Междувременно Мариус беше тръгнал да търси Арманд, а Пандора и Бянка бяха тръгнали с него. И аз чух гласове идващи от безброй стай, и звук от филм, който се пускаше в една от библиотеките. Изпитах огромна въздишка на облегчение, когато си помислих за Мариус и Арманд, но се оказа, че се взирам втренчено в заповета за инсталиране на голяма пещ в съседство с подземията. Защо по дяволите ни трябваше пещ с такива размери, зачудих се аз, но всъщност не ме интересуваше и за това се подписах там, където ми казаха да се подпиша. И се зарадвах, когато можех да избягам, за да слязат на селската улица и да видя как напредва възстановяването. Беше приятно студено, а нощта беше ясна и свежа, изпълнена с множество звезди и аромат на дъбови огньове, на свежо дърво, на боя и на тихото шумолене на няколко смъртни гласа зад затворените завеси в градските къщи. Беше малко преди разсъмване, когато Грегари и Сет ме намериха и ми зададоха въпроса, който трябваше да предвидя. Грегори предвиди за срещата съблазнителната сила на своите господарски одежди и вавилонска коса. Той беше делови и честен. Ако не държахме смъртни затворници в подземията, младите вампири рано или късно можеха да направят пакости в близките до нас градове, което беше строго забранено. Или пък изобщо щяха да се откажат от съда. Те не можеха да издържат на жаждата да бъдат далеч от ловните си полета. Твърде лесно е да забравим тази жажда, каза той. И вярно, те биха могли да издържат много по-дълго, отколкото го правят, но това е болезнено за тях. А ние не искаме да е така за тях, съвсем не, когато идват при нас. Стояхме на павирания път, водещ към подвижния мост, и аз се озовах с поглед към големия замък с разпръснатите му осветени прозорци и бледото небе отвъд с остатъците от звездна светлина. В гората пееха утринните птици. И последният автомобил напусна територията на замъка, прехвърли подвижния мост и премина покрай край нас, насочвайки се с голяма скорост към магистралата. Значи това е, което трябва да направя, попитах. Да ръководя подземие за осъдани под къщата на баща ми. Винаги е било въпрос на време, каза Грегори. Младите трябва да се хранят. И повече от всякога искат да са тук. Искат да те виждат, да говорят с теб, да танцуват на баловете. Историите за победата ти на Трошемандес се пишат от тях в стихове и песни. Той се усмихна, сякаш не можеше да го потисне. А някои от баладите са доста добри и те искат да ги изпълнят за теб. Шок от спомена. Шок от знанието. Как някога бях стоял на сцената в претъпка на зала край Сан Франциско и пеех собствените си балади под шумния и оглушителен съпровод на китара и барабани, вампират лестат, рок певецът. Създателят на поредица от светещи малки рок клипове, които бяха разказали на света за нашето племе, които бяха примамили света да повярва в нас, да дойде да ни намери, да ни затрие. Отново се върнах в момента, отново бях на сцената под горящите слънчеви светлини. Толкова горд, толкова арогантен, толкова видим. Знаеш какъв съм. И агонията на незначителността беше прогонена. Тъпото отчаяващо съзнание за пълната незначителност в смъртната схема на нещата. Можех да чуя онези ревящи гласове, онези блъскащи се крака, онези делириумни крясъци и вопли. Видимо, колко бързо се беше затворил светът на смъртните на тонази нощ и цялото и безразсъдно изоставяне. Над гладките черни останки на асфалта от вампири, изгорени за миг, по волята на великата майка на всички нас. Над свидетелите, които твърдяха, че са видели моята предсмъртна кожа, че са я докоснали, времето се бе преобърнало над цялото преживяване, сплесквайки го до страниците на книгата. Къде бяха онези малки филмчета, които бях направил? Това, което светът помнеше, беше поредният рок певец с дълга коса и френско име. А малцината истински вярващи, които не отричаха доказателствата на собствените си очи, се оказаха в периферията на живота, осмивани, съсипани и леко луди. И накрая се питаха за себе си и защо се рискували толкова много, за да настояват за истинността на нещо толкова очевидно измислено и предсказуемо. Рок певци и вампири, готи, романтици, лестат, извика ме Грегари и ме върна към себе си. Нека да запазим смъртните жертви за тях. Те отчаяно искат да останат с нас, а помисли на какво можем да научим тези млади. Никой никога не е давал акъл на младите, каза Сант, макар да се очудваше на това. И радиогласът на Бенджи се върна при мен. Ние сме племе без родители. Къде сте вие, старите? Защо не разпериш крилата си, за да ни приютиш? Да, смъртни жертви, много добре, казах аз. На следващата вечер, докато седях в удобния си апартамент в замъка с Луи и Габриел, размишлявахме върху жизнеността на двора, който се разрастваше около нас. Говорихме за Рош и защо е държал пленниците си живи, вместо да ги унищожи. Искал е да страдаш така, както е страдал той, каза майка ми. Това ми каза той. Това е последното нещо, което си спомням, преди да установя, че не мога да се движа или да дишам и изпадам в някаква празнота. Не можех да си го представя майка ми в прегръдките на този демон, но защо не беше смачкал главата й, което можеше да направи с една ръка, докато я отвличаше от нас? Видях как Луи трепери, прегърнал гърбовете на ръцете си. Той все още беше поразен от отвличането и не даваше да се разбере как го е преживял. Мисля, че е искал да ни използва, след като ти си мъртъв, каза майка ми. Мисля, че искаше да те унищожи, а след това да поиска мир, като предложи да ни върне на племето. Да, мисля, че това е много добро предположение, казах аз. Но всички се съгласихме, че никога няма да разберем. Що се отнася до думите, които беше изрекал в последните си мигове, Рош се пазареше с мен за собствения си живот. Никога няма да мога да предам, казах аз. Колко бързо се случи всичко. В един момент ме държеше на милостта си, а в следващия беше сляп и по същество безпомощен. И колкото и голяма да е силата на човек да изгаря или да унищожава. Никой кръвопиец не притежава дарбата да прекратява пламъците, след като е обхванат от тях. Това може да направи само водата. Ако беше избягал от стаята и се беше потопил в морето, може би щеше да се спаси, а и беше лесно да го направи. Но аз не му дадох време да го осъзнае. Видях го отново, как се препъва, притиснат назад към камината с цялата сила, която можех да събера срещу него. Сигурно е знаел на къде да бяга. Но тогава го бях блъснал в камъните и изпратих огъня в един бърз взрив след друг. В тези мигове не изпитвах никакво съжаление към него. Изобщо вече не го съжалявах. Това беше достатъчно ясно. Изглеждаше невъзможно някога да съм изпитвал съжаление към него. Но ясно осъзнавах, че нещо друго ми беше попречило да го осъдя на смърт и това беше просто уважението ми към него като към живо същество. Не обичах да имам властта на живот и смърт над другите по формален начин. Бог знае, и то само Бог, колко живота съм угасил. Но да осъдя официално на смърт същество от собствения си род, това не е нещо, което някога бих могъл да направя с лекота, колкото и съветът да ме притиска за това. Видях в окото си смъртта на Бодуин и сърцето ми истина, като си спомних о нези призиви за това. Има убийства и има убийства. Има убийство, има клане, има клане а това, което завещах на този съд, беше нещо, което сега беше в голяма опасност. Но как можех да обясня това на Габриел и Луи? Луи, който преди много години беше признал, че отнемането на човешки живот е неговото недвусмислено определение за зло. Луи, който сега беше гладен и блед, и не веднъж ме беше питал дали ще отида с него в Париж, в Париж, където би могъл да ловува в ранните часове, сам, само с мен до себе си, да ловува за нещо, което никой от нас никога не е намирал наистина. За пръв път разказах и на двамата историята за завръщането ми с останките на Рошамандес, макар да знаех, че са я чували от други. Разказах им как е бил отгледан Бодоин и как Санд го е обезглавил. Разказах им как балната зала се е огласила от безмилостни викове, когато едно безсмъртно същество, същество, неподвластно на болести и естествена смърт, е загинало заедно с всичко, което някога е виждало и всичко, което е познавало, докато Антуан е чакал да започне танца, с който да отпразнува кончината на съществото. И този малък ритуал, който презираш. Това ли е? Майка ми беше тази, която зададе този въпрос. Седнала на старинния кадифен викториански диван в джунглата, в каки и бутуши. С коса, отново сплетена зад гърба. Това ли ни казваш? Да, казах аз. Презирах го. Погледнах в страни. Очите и сега не бяха по-твърди от обикновено. А тонът ти не по-малко циничен и дистанциран. Но те го обичаха, каза Луи. Той не беше говорил през цялото време. Разбира се, че обичаха. Докато говорим, старите подземия под тази къща се ремонтират, казах аз. Открито е още по низко ниво на клетките. Мръсотията на вековете се премахва. Лестат, бегълците копнеят да бъдат тук с теб, каза Луи. А ти знаеш нуждата им от кръв. А аз значи и ти си за нея, казах аз. А ти не си ли? попита той. Беше искрено озадачен. Не отговорих. Младите са тези, които се нуждаят от теб, каза Луи, много повече, отколкото по-възрастните. Младите са тези, които трябва да подготвиш за дяволския път. А младите трябва да пият или да страдат от агония. Знам, му отвърнах отчаяно. Внезапно и безмълвно осъзнах, че Луи се отнася към мен така, както го правеха останалите, че всъщност ме гледа с месица от страхопочитание и удивление. Добри Боже, не ми казвай, че започваш да вярваш на всичко това. Казах, по лицето му падна сянка на разочарование. Той ме умоляваше, докато говореше, «Искаш да ми кажеш, че не вярваш в това». Майка ми се засмя тихо под носа си. «Той вярва», Луи каза тя. Гласът ти звучеше весело. Той вярва в това и го вярва, че съдът е променил света ни за винаги. И това е, което той иска. И това, което винаги е искал. Винаги ли съм искал това? Как можеше да повярвам в такова нещо? Но знаех, че говори истината. И имах дълбокото смущаващо подозрение, че тя знае повече от мен за истината по въпроса. Смъртните затворници, каза тя. Това беше неизбежно. Ако не бяхте открили онези стари подземия под югозападната кула, щеше да се наложи да ги създадете. Съветът е застанал зад решението ти. Трябваше да. Тя прекъсна с кратък, извинителен жест. Знам, майко, казах аз. Знам. Трябваше да ги послушам за Рошамандес много преди това. Сега вече знам това. Не можах да прочета изражението на лицето й. Не можах да разчита и изражението на лицето на Луи, но и двамата ме гледаха. А след това майка ми се приближи до мен и въпреки, че не ме докосна, седна до мен на пода пред камината. Не си сам, каза тя. Няма значение колко си силен, сине мой, каза тя. Ти вече не си сам. Луи ме погледна със слаба усмивка на устните си. А аз изведнъж почувствах към двамата нежност, която не можех да изразя. Думите на Луи се изтръгнаха нежно и бавно от устните му. Ти имаш всички нас. Три нощи по-късно килиите ни в подземията бяха пълни с нещастни смъртници, търговци на наркотици, рубовладелци, наемници, терористи, сутеньори, оръжейници и убийци. Старите кухни, които бях инсталирал, когато ремонтирах замъка, сега бяха впрегнати да ги хранят. А пеща стоеше в готовност с огнения си корем за всякакви отпадъци, които щяха да й бъдат подадени. И когато затворех очи, чувах как там долу в тъмнината, където виното и храната никога не свършваха, се чуваха гласове, които разсъждаваха за това, кое тиранично правителство се е осмелило да ги вкара в това неописуемо място и как биха могли да си купят изход от него. Скоро в сместа се включиха мръсниците от Мумбай, Хонконг, Сан Салвадор, Каракас, Натал, Детройт и Балтимор, както и легендарни гангстери и търговци на оръжие от Москва, Афганистан. Пакистан и Испания. Наложи се, въпреки всички възражения, да няма публичен ритуал по хранене на тези нещастни бандити пред тълпата, а гладните да могат да слязат по криволичещите каменни стълби, да изберат жертвите си безшумно на светлината на факли и да ги занесат в голяма, богато обзаведена стая. Там храненето щеше да се случва, както често се е случвало в миналото, на фона на измазани стени, тъмно лакирани картини в богато украсени рамки Дамаскирани столове и голямо легло с балдахин, общито с коприна и златни бродери. Сред възглавниците или на дебелия вълнен килим, осъдените се подаваха на фаталната прегръдка, като само тишината беше свидетел на това. Така трябва да бъде, казах аз. Ние не сме варвари. Възстановяването на селото вървеше много бързо, въпреки жестоката зима, и тъй като в долината се стичаха все повече смъртни дърводелци и занаячи, взех решение да предложа тъмния дар на главния си архитект Алена Белар, когато цялото възстановяване приключи. Разбира се, не му доверих решението си. Исках да го обсъдя с съвета, преди да го направя. Мариус отново усилено работеше върху документите, които щяха да въплащават основните ни закони. Имаше какво да каже за създаването на кръвопийци и се мъчеше да събере най-добрите си идеи в приемлива форма. Амел Капетрия и колонията Реплимоиди бяха напълно преселени в Англия в рамките на една седмица. Посещавах ги често, понякога без да се виждам с никого конкретно, а просто се разхождах и с малкото им британско селце, възстановената църква и просторните земи, които обграждаха имението им, и възстановената сграда на приюта, в която лабораториите им усилено работеха с изследвания, толкова технически и озадачаващи ме, че реших никога да не ги подценявам и да не се страхувам от тях доверявайки се на любовта на Амел, че ще опази всички ни. Беше ми ясно, че Гремт, призрачният основател на Таламаска, сега е част от общността на Капетрия заедно с Хескет и Тесхамен. Макар, че Тесхамен често идваше в съда, знаех, че поне един от проектите на Капетрия е да се направи проучване на тялото от плът и кръв, което Гремт е създал за себе си. И наистина ми беше любопитно за това. Магнус също пребиваваше с Капетрия в Англия, и това също ме накара да се заинтересувам. Можеше ли Капетрия да създаде тяло от плът и кръв за Магнус? За Хескет. За някои от онези земни човешки души, които се придържаха към атмосферата около нас, слушаха ни, гледаха ни, искаха да се върнат към живота, който бавно забравяха с годините. Предупрежденията на Арманд бяха винаги в ума ми. Неведнъж седях с Капетрия в кабинета й и обсъждах отдавнашния й ангажимент да не прави нищо, което някога би навредило на човечеството. И бях убеден, че тя вярва в този стар обед. Ние винаги ще бъдем хората на целта, увери ме, Капетрия, позволи ми да ти разкажа за едно малко доказателство, което сме събрали за себе си досега. Всяко дете клонинг, родено от моите части, притежава тази пълна отдаденост и почти всички мои знания, поне всички онези знания, с които първоначално съм била надарена. И така е и спреките деца клонинг на всеки от нас, които съставляват първоначалния екип. Позволи ми да отбележа, че броят на такива клонирани деца, които можем да създадем, няма край. Прекъсването на един и същи крайник всеки път, когато искам да родя друг, работи също толкова ефективно, колкото и избирането на друг крайник. Но тя направи пауза, вдигнала пръст, за да настоява за моето внимание. Но, продължи тя, ако трябва да направя дете от клонирано дете, целта и знанието не са така здраво запечатани, както при директния клоник. А след това, ако се направи дете клонинг от това дете клонинг от трето поколение, има още по-малко знание и по-малко емоционална убеденост в целта. И така нататък. Така че докато стигнем до детето от пето поколение, направено от четвърто поколение, няма почти никакви вродени знания. Никакво вродено разбиране на науката, историята или логиката и изобщо няма знание за целта. Бях леко ужасен. Това дете клонинг от пето поколение е не толкова слабоумно, колкото пасивно, с пластична и приятна личност, която сякаш е бледа сянка на моята собствена. Сега, за да знам, както трябваше да знам, продължих да произвеждам шесто поколение и седмо, но седмото е толкова послушно и отстъпчиво, толкова лесно се води и манипулира, че се поколебах дали да продължа. Но после пак почувствах, че трябва да продължа и с десетото поколение произведох съвършен роб. Разбирам, казах аз, сега Рубинята, дори и с намаления си интелект и пълната липса на амбиция или любопитство, все пак познава болката и се стреми да я избегне, и изглежда, че иска само най-простите удобства и спокойствие. Робът не обича нищо повече от това да седи навън в градината ми и да наблюдава движението на дърветата от вятъра. Способна ли е Рубинята да се гневи, да злослови или да иска да навреди? Очевидно не, отвърна тя. Но как можем да знаем? Мога да ти кажа, че мисля много, че ако ти подаря такъв реплимоид от десето поколение, тя ще бъде доволна като твой гост и вечно ще ви снабдява с кръв, когато пожелаете. Тесхама не подложил това на изпитание. В рубинята има лека отклик на похвалата за послушание и известно щастие от съзнанието, че кръвта я нахранила друг, но почти никакво реално усещане за разликата между нея и другите деца клонинги, пиячи на кръв или въплатени духове като гремт за роба от десето поколение всички същества се регистрират социално по отношение на това, което казват и как се усмихват или мръщят. Това е сила, с която може да се злоупотреби по отвратителен начин, казах аз. Абсолютно. Така, че в момента е забранено да се размножава дете клонинг. Само ние се размножаваме. Дрек Гарекин, Уелф и аз. Какво стана с линията на поколенията? Попитах. Ами, има две. Една линия от мен и една от Дерек, и резултатите бяха приблизително еднакви. Всички те са ценени членове на общността, но десетото поколение трябва да се наблюдава. Ако помоля Карбела, клонингът на десетото поколение от мен, да мете пътеките в градината навън, тя ще ги мете час по час, ден и нощ, седмица след седмица, месец след месец, докато не й каже да спре. Разбирам, поколението непосредствено преди Карбела е много по-полезно от гледна точка на службата тъй като притежава това, което наричаме здрав разум, и широко опростено съзнание за общите ни цели тук. Какво ще се случи след Карбела? Не знам. В този момент тя въздъхна, но после продължи. Но рано или късно ще поискам да знам, каза тя. Защото трябва да знам всичко за нас и трябва да открия защо нашите клони ги наследяват целта, както ние преформулирахме за себе си преди падането на град Аталантида, а не първоначалната цел, дадена ни когато бяхме изпратени тук да унищожим град Аталантида и цялата човешка раса. Коя от областите, в които учиш, те вълнува най-много? Попитах да разбера защо тялото, което отгледах за Амел, има толкова много недостатъци. Но какви са тези недостатъци? Попитах. Амел се оказа не само красив и здрав мъж, но и с огромна страст към живота. Той изобщо не може да се размножава, каза Капетрия, и не изпитва удоволствие от опитите за размножаване. О, разбира се, Казах аз. И той е наясно с този недостатък. Трябва да е наясно. О, той го осъзнава, но не изпитва никакво желание, така че не усеща липсата на нищо и наистина обича всичко еднакво, независимо дали ме прегръща, или пие чаша хубаво вино, или слуша симфония. Всъщност той е убеден, че еротичните му страсти пронизват цялото му тяло и ум, и че подхожда към целия живот с ургиястичен плам който не желая да загуби. Помислих си за него, за радостта, която намираше в слушането на музика, за начина, по който обичаше да танцува, за начина, по който можеше да бъде разсеян и обсебен от спектакъла на дъжда, падащ по тротуарите на светлината на лампите или на луната, която се изплъзваше зад слоевете облаци. Така е и при нас, казах аз. Само, че когато пием кръв, когато докараме жертвата до ръба, има едно едно удовлетворение, което не познаваме по друг начин. Знам, каза тя, той ми обясни всичко това. Умът му прелива от наблюдения и открития до такава степен, че не може да подреди това, което знае, или да се съсредоточи върху някоя тема, и вечно ме моли за някакво лекарство, което да забави процеса. Ако не за друго, то за да може да спи. Разбирам, той казва, че когато вампирите спят в часовете на деня, умовете и телата им преживяват всякакви съществени процеси, че това не е просто парализа. Защото Слънцето е изгряло, че е част от цикъл, предизвикан от промените в атмосферата, предизвикани от слънчевите лъчи. Той сигурно има на какво да ни научи, както и вас, казах аз. Замислих се за битката си с Рошамандес и за дългото пътуване на Запад, за да се върна в Франция. Изтощението ми беше станало мъчително, както може да бъде при човешките същества. Ние, кръвопийците, можехме да бъдем измъчвани от вечно бодърстване, също като хората. Да, каза Капетрия, обръщайки се към коментара ми. Но докато Амел не успее да овладее импулсите си, няма да научи хората на нищо. Причината, поради която обича да е с теб, а не с нас, е, че ти можеш да мислиш толкова бързо, колкото и той, и постоянно го връщаш към темата, а освен това е, той те обича по особен начин. Всеки от нас те обича по специален начин. Всички от съда, всички те обичат по уникален и специален начин. Не е ли вярно това за всички? Отговорих. Исках да кажа нещо особено за теб, твоята привидна дарба да караш всеки човек, когато срещнеш, да се чувства свързан с теб. Подозирам, че и други имат тази дарба, но при теб тя е силна. Чувствах се неловко от тази тема. Всъщност не исках да говоря за себе си. Смених темата, като попитах дали тя и останалите ще дойдат всички на предстоящия бал. Нашата покана е отправена към целия свят, казах аз. И откриваме, че кръвопийците, които в миналото са ни пренебрегвали, идват при нас. Грегъри и Сет получават писма. Фарет има идея, че може да сме 2000, когато балната зала се отвори. Предполагам, че ще има танци на терасата и танци по коридорите и в съседните стаи. Смятам, че ще е най-добре да не идваме, каза тя. Не мисля, че е необходимо да ни включваш в специалните си забавления. Мисля, че за теб и за твоите колеги кръвопийци е по-добре да не сме там да бъде вечер само за теб и за тях. Тък му се канех да протестирам, когато нещо ми попречи да го направя. Всички знаят, че си под наше закрила, казах аз. И че идваш и си тръгваш, когато пожелаеш. Да, лестат, и ние те обичаме за това. Но баловете стават друг въпрос, и този специално е наистина за всички вас. Може би си права. Ще има толкова много новодошли, повече от всякога в миналото. Да, каза тя. Знаем, че можем да ви посещаваме, когато пожелаем, така както вие сте винаги добре дошли тук. Нещо се е променило, казах аз, но то няма нищо общо с вашата безопасност и изобщо нищо подобно. Как би описал промяната? Точно това е, казах аз. Не знам, но сега във въздуха в двореца има нещо, което се усеща. Има нещо различно във всичко това. Това нещо лошо ли е или добро? Попита тя. Мисля, че е добро, но не знам. Осъзнаваш, че си изумил всички, нали? Е, ако е така, късметът имаше много общо с това, късметът и импулсивността, както и обичайното ми дяволско отношение. Искам да кажа, че беше най-простото нещо, всичко това. Това продължаваш да го казваш на другите, нали? Каза тя. Сякаш се срамуваш от цялото това обожание. Не се срамувам от това, казах аз. Но мисля, че всеки би могъл да свали Рошамандес със същия сбор от движение. Никога не преставаме да бъдем човешки същества, независимо на колко години сме. Аз не съм омагиосъл Рушемандес. Аз просто. Не казах повече. Станах, за да си тръгна, взех дясната ръка на капетрия и я целунах, а после целунах обърнатата й уста. Винаги ще те защитавам, казах аз. Никога повече няма да бъда толкова глупав, колкото бях за Рушемандес. Никога няма да позволя на никого да ти навреди. Тя ми се усмихна, преди бавно да се изправи, за да ме вземе в прегръдките си. Не знам защо си толкова неспокоен, каза тя. Всичко се подрежда така, както винаги си го искал. Аз ли? Така, както винаги съм го искал. Казах. Излязохме от кабинета й, минахме през градината и се насочихме към портите на територията на имението. Беше прекрасна вечер и изненадващо мека за декември, а огромните разперени дъбове ми вдъхваха дълбоко чувство на покой. Може би ме накараха да си спомня за големите дъбове в Луизиана и за дългите алеи от дъбове които често водят към къщи като тази на Фонтейн. Да, всичко е точно такова, каквото си искал, каза тя, когато стигнахме до портите. Капетрия, никога не съм мечтал за двора за нас. Никога не съм мечтал, че къщата на баща ми ще се превърне в този двор или че ще бъда призован да бъда принц. Повярвай ми, това не е онова, което винаги съм искал, защото никога не бих могъл да си го представя. Тя ми се усмихна, но не каза нищо. Какво по дяволите имаш предвид? Попитах. Ах, каза тя. Амел е прав. Все още не знаеш. Но нека да спрем с всичко това. Времената са щастливи. Ти се върни и аз ще те видя много скоро. През следващите няколко нощи ще бъда сварят в Париж. Може би ще се видим там. И това беше краят на разговора ни, а той се върна в замъка и при доклада на Барбара, че работата по криптите е завършена, таваните са подменени, мраморните плочки са подменени върху гранитните стени. В склоновете зад замъка се копаеха нови гробници и скоро там щеше да се издигне още една сграда, пристройка с удобни апартаменти, които да допълват стаите в замъка. Барбара вървеше до мен през салоните, водещи към апартамента ми, като позволяваше на новодошлите да ме поздравят и да бъдат поздравени от мен, а след това отщиво ни водеше стабилно към безопасните ми стаи. Полилеите бяха напълно поправени и окачени отново този следобед, съобщи тя, а паркетата е изцяло пребоядисан. Никога няма да разбереш, че е бил опожарен. Върху обичайната си рокля носеше дълъг шлифер на художничка, а гарвановата й коса се спускаше свободно по гърба. Удивих се, как цялата тази напрегната работа я оживяваше и как единственото, което трябваше да дам в замяна беше признателността ми към резултатите. Направих си бележка, че ще купя нещо скъпоценно и красиво за Барбара, може би нанис от естествени перли или дори огърлица с диаманти, за да изразя благодарността си. Изведнъж ме натъжи фактът, че знаех толкова малко за нея, че не можех да се сетя за нещо по-значимо от това. Преди да я пусна да се върне към безкрайните си задължения, отново казах, че трябва да продължим да изпращаме покана до целия свят на неживите да дойдат на бала. Осъзнаваш ли колко много хора вече са тук? Отвърна тя. Лестат, ако някъде на тази земя има кръвопиец, който не знае за случващото се, значи този човек се е изключил от собствената си воля. Тя беше права. Нощ след нощ от замъка се разнасяше малвата, че всички безсмъртни трябва да присъстват на предстоящия бал на зимното слънце стоене, че никой не бива да остава на страна от плахост или страх, че двората е място, където всички кръвопийци имат право да бъдат приети и че всички старейшини, за които знаехме, ще присъстват, когато балната зала отново отвори врати. Това беше феодален договор, който предлагахме. Елате в съда, признайте го и неговите правила и завинаги ще се ползвате от неговата закрила, където и да отидете. Всички стаи на замъка, освен балната, бяха отворени от нощта, когато Мариус, Луи и Габриел се бяха върнали. И Фарет беше заед да разпитва всеки новодушъл, и да записва колкото може повече от историята му. В това начинание той разполагаше с цял екип от помощници. От такива, които въвеждаха чутото директно в преносимите си компютри, до такива, които записваха разказите в големи дневници с кожени подвързии, и още други, които записваха разказите, за да бъдат преписани по-късно. Бяха направени много открития. Оказа се, че Будуин, който се беше опитал да ме унищожи и в процеса на това разруши къщата на Фонтейн, е създател на Роланд, нещастния кръвопиец, който в продължение на 10 години беше държал в затвора Реплимуида Дерек. И научавайки за унищожаването на Роланд от ръцете на старейшините на нашия двор, Будуин се беше зарекал да ме унищожи заради това, макар да знаеше много добре, че не съм присъствал, когато старейшините са унищожили Роланд. Не знаех защо не беше ударил реплимоидите. Дълга история се криеше зад създаването на Роланд, както и зад създаването на Будуин от Сант, и всичко това. И още много други неща влизаха в историята на Фарет, заедно с приказките, които Сант разказваше на Фарет за своите странствания във времето преди Христа. Сант не разкриваше къде е бил през вековете на общата ера, но за онези отдавнашни нощи имаше какво да разкаже. Именно по това време се зароди бързото му приятелство с Грегари и сега когато Сант не говореше с Фарет, обикновено беше до Грегари. Междувременно Луи и Фонтейн се бяха сприятелили. Фонтейн получи просторен апартамент в новата юго кула и там двамата заедно четяха война и мир на английски, а Фонтейн понякога четеше романа на руски на Луи, който бързо освояваше езика. Грегари беше изпратил средства в Америка за възстановяването на къщата на Фонтейн, за което близките градове бяха изключително благодарни, но Фонтейн искаше да остане с нас и се канеше да продаде жилището веднага след като бъде възстановено на местните жители, които го искаха като известна квартира, за да привличат хора в квартала си. Експанзивната личност на Фонтейн приканваше всички да го харесат и приемат. Той прекарваше време с Пандора и Бянка, както и с Бенджи и Сибел. Срещата с Бенджи беше ценен момент за него, тъй като повече от две години беше слушал радиопредаването на Бенджи и беше наясно с ролята, която Бенджи изигра за събирането на всички нас и за създаването на двора. С наближаването на датата на бала поръчах да донесат вечно зелени клонки, които да украсят всяка камина и всяко огнище. Барбара поръча камиони със свещи за още украса, както и вечно зелени гирлянди, които бяха окачени на огромни гирлянди от свещник до свещник по коридорите и салоните. Скоро целият дворец, както го наричаха новодошлите, миришеше на зелена гора а една вечер наредих да се сложи коледен бюфет на главната улица за всички смъртни, работещи в селото, и сам слязох да сервирам ласейл, но от Кер осигури малък струнен квартет от кръвопийци, които да свирят за това събитие. Тихи и безропотни същества, които лесно минаваха за хора, докато свиреха познатите френски коледни песни по най-привлекателен за човешките уши начин. Разбира се, носих вълнена дреха с качулка за студа, черно кадифе, подплатено с бяла кожа кожени ръкавици и очила с бледо лилав оттенък, за да предпазя чувствителните си очи от всички трепкащи факли по улиците. Но беше изключително приятно да стоя сред моите смъртни работници, да минавам за човек и да разговарям с тях, сякаш нищо не ме делеше от тях, докато празнувахме това специално време от годината. Чувствах, че е много важно тези невинни смъртници нито за миг да не се досещат за истинската същност на онези, които обитават замъка, и бях уверен, че мога да запазя невинността им за неопределено време. Но не откъсвах поглед от Ален, моя архитект, който пребиваваше в замака по-дълго от всички останали сега. И виждах това, което често виждах в него съзнанието, че около него се случва нещо много мистериозно, нещо отвъд реставрацията и рекултивацията, нещо, което просто може да му се разкрие в крайна сметка и може би много скоро. Бях му намекнал, че имам тайни, които искам да споделя и че ще го направя, когато настъпи подходящият момент. На коледното тържество той беше до някъде изолиран и самотен и макар, че разговаряше с другите, когато се приближаваха до него, прекарваше времето си под знака на гостилницата, облегнат на стената, загледан в мен, с вълнена яка, вдигната около очите му. Беше разпален огън, около който смъртните се събираха, докато се напиеха достатъчно, за да не се притесняват от студа. Малък хор от момчетата на Ноткер запя в ритъма на тамбура средновековното голдетец Христос, Астейт Натус. А смъртните започнаха да пляскат в такт и да пеят. Намерих се да размишлявам за щастието си, за странното си чувство на удовлетворение, толкова необичайно за мен, толкова неприличещо на мен, и умът ми се върна към Капетрия, която ми каза, че имам това, което винаги съм искала. Помислих си, че тя съвсем не ме е разбрала. Кога ли някога не бях мразил невидимостта си като вампир, кога ли не бях проклинал отделенето си от големия поток на човешката история, в който сега приемах, че никога няма да играя роля? Никой не знаеше по-добре от мен, че секретността е задължителна за света, който бяхме изградили тук, в тези отдалечени планини, и дори Бенжи беше приел, че радиопредаванията трябва да бъдат запознавачите и вече не могат да се разпространяват до целия свят на смъртните. Бях на ръба да осъзная нещо, нещо от огромно значение отново онова чувство, онова усещане. И само за миг осъзнах как много неща са се събрали в едно, за да се получи нещо, което не съм си позволявал да призная, камо ли да приема. Когато Ален се приближи до мен, плъзна ръка около мен и каза «Монсеньор, мога ли да ви открадна?» «Разбира се», казах аз. И ние тръгнахме заедно от топлата светлина на огъня и факлите, докато стигнахме до тъмната ниша на църквата. «Монсеньор», каза той отново, като погледна отляво надясно, за да се увери, че сме насаме. Стигнах до едно заключение. Не искам да си тръгвам от тук, когато цялата работа приключи. Мисля, че по някакъв начин съм съсипан за нормалния свят. А кой е казал, че някога ще ти се наложи да си тръгнеш от тук? Попитах. Приема се за даденост, нали? Отговори той. Че някой ден цялото възстановяване ще бъде завършено и вече няма да имате нужда от нас. От бързината, с която всичко това се възстанови след пожара, Виждам, че ако не друго, то това време е по-близо от всякога. Но аз искам да остана. Искам да намерите място за мен някъде, където все още мога да ви бъда полезен, където все още мога да правя неща тук, да живея тук и. Не се тревожи за нищо, казах аз. Поставих ръцете си нежно на лицето му и завъртях главата му, така че да ме гледа и видях дълбоко в лешниковите му очи. Колко много млад беше, все още на 40 години с толкова малко бръчки въгълчетата на очите си, а кожата му толкова здрава и красива тук в сенките. Толкова съвършена. Ален, казах аз, искам да останеш тук за винаги. Обещавам ти. Никога няма да те помоля да напуснеш службата ми. Бях спрял дъха му. Монсеньор, за мен е чест. Защо толкова съм поласкана, да, да, винаги ще работя за вас. Ще намеря какво да правя, ще. Няма значение, младежо, казах аз. В очите му се появиха сълзи. Приличаше ми на момче, а не на мъж в разцвета на силите си. Позволих си да прокарам пръсти с ръкавици през гъстата му пепелява коса, сякаш бях старец. А аз, разбира се, трябваше да съм старец за него, старец, който го е познавал като малко момче, когато баща му го е довел в замъка, за да започне реставрацията, макар че не знаех как си обясняваше неизменния ми вид. Той беше наясно с това. Това знаех аз. Бях го видял да расте, да заминава в университета, да се връща от дома. Видях го как се превърна в човека, който беше сега вдовец с разбито сърце и един син, който живееше на другия край на света. Такъв хубав и силен мъж. Перфектно поддържан. Готов. Усетих през тънката кожа на ръкавицата гладкостта на квадратната му челюст. Перфектно. Взех голите му ръце в моите, студените му ръце. Зачервени от студа и погледнах перфектно поддържаните му ногти. Какво в себе си би променил, ако можеше? Нищо, струваше ми се. Обърнах се и отворих вратите на църквата с дара на ума. Чу се штракване на ключалката и отваряне на вратите и го чух да изтръпва от изненада. Хванах го за ръка, поведох го в тъмната църква и затворих вратите зад нас, без да поглеждам назад. Застанахме в носа под високите готически арки. Пред нас стоеше старият алтар покрит с бяло платно с дантела, с златни свещници и свещи от пчелен восък и с банки свежи цветя за сутрешната меса. Обърнах се към него и го хванах за раменете. Знаеш какъв съм, нали? Попитах. Той не можа да отговори. Гледаше ме, мъчейки се да ме види в тъмнината, през която аз толкова лесно го виждах. Вярвам, че си точно това същество, за което си писал, монсеньор, в книгите си. Винаги съм го знаел. Виждал съм неща, които никога не съм ти признавал. Знам, казах аз, в нощта, когато Роуз и Виктор се ожениха в тази църква, ти наблюдаваше. Нарушил си полицейския час и си наблюдавал от прозореца в гостилницата. Можех да те изпратя в къщи, но не го направих. Оставих те да гледаш. Тогава всичко е вярно, каза той. Очите му блестяха. Затворих очи и се заслушах в ритъма на сърцето му. Съблякох ръкавиците си, отново взех ръцете му и усетих ритъма на сърцето му в ръцете си, а след това целунах дланта на дясната му ръка. Няма връщане назад, казах аз. Искам го, извика той. Дай ми го. Някоя вечер, след много дълго време, ще разбереш, че това, което правя, е много егоистично, но когато си спомниш за това, спомни си, моля те, че аз се въздържах много години. В живота си съм правил много импулсивни и глупави неща. Но това, което правя сега, го правя с голямо внимание. Два часа по-късно го свалих от планинския поток, в който беше пречистил всички течности от физическата си смърт и го преведох през подвижния мост и през портите в долния двор на къщата. Бях го обвил в кожуха си с качулка и той носеше само тази дреха, докато го отвеждах в апартаментите си и внимателно го обличах от богатството от ризи и сака, които претъпкваха гардеробите ми, а след това го отвеждах в криптата. Видях го как трепери, докато гледа ковчега, старомодния лакиран ковчег, в който сега щеше да спи. Видях го как се настанява в него, а аз коленичи до него и целунах устните му. Очите му вече се затваряха. Ще бъда тук, когато се събудиш, казах аз. Не се страхувай. Две нощи преди бала Великата Севрейн изпрати куфари с разкошни блестящи женски дрехи, за да бъдат раздадени безплатно на всички, които могат да се възползват от тях а ние с Барбара се погрижихме да има стаи пълни с са сака, палта, туники и роби, каскетни или сутани. Почти всички бяха изработени от кадифе за мъжете. Кадифето се беше превърнало в плата на двора. Аз носех само кадифе и винаги бяла дантела. Мариус също носеше кадифе и то винаги червено на цвят. От него бяха изработени безброй рокли. Но имаше и много популярни сред нас дрехи от сатенена, дамаска и коприна, включително шервани, обсипани с капоценни камъни. Оперни пелерини, пелерини с кожена подплата, ботуши и изящни обувки, ризи, кожени, якета от всякакъв вид. Всичко това беше на разположение на скитниците кръвопийци, които идваха при нас. Но човек можеше да носи парцали на бала на зимното слънцестоене, ако желаеше. Междувременно, Фарет беше преразгледал оценката си за нашето население до 3000 души в световен мащаб но само около 2000 кръвопийци му бяха известни лично. Чухме и разкази за кръвопийци в далечния изток, които не са имали контакт с кръвопийците на Запад в продължение на хиляди години. Въпреки това, използвахме телепатичните си сили, за да продължим да изпращаме поканата. С наближаването на Бала установих, че се страхувам от него и не знаех защо. Къщата от нощи беше пълна с кръвопийци, които желаяха да се запознаят с мен и бях силно заинтригуван от по-възрастните кръвопийци, които бяха преодолели предишната си сдържаност да видят двора за себе си. Смъртта на Рошемандес беше променила мнението им и аз не знаех защо. Така че не нуждата да бъда, сам подхранваше този страх, който изпитвах. Беше нещо друго, нещо свързано с онова ускорение в мен, което бях почувствал в нощта, когато върнах останките на Рошемандес в замъка и ревът на тълпата ме накара да си спомня за отдавнашния ми рок концерт. Всъщност се наслаждавах на живота в замъка, както никога досега. Наистина му се наслаждавах. И все пак съществуваше този страх. Този страх може би от нещо вътре в мен, което се променяше. Нещо, което все още не можех да анатомизирам. Нещо, което можеше изобщо да не е лошо, а да е великолепно. В нощта преди Бала Мариус покани съвета в балната зала, за да видят работата му. Бяхме изумени. Бяхме очаквали обичайния пантеон на римските богове. А вместо това намерихме голяма танцуваща процесия, обикаляща тавана на кръвопийците, които са създали или съставляват нашата история, с ръце, стиснати тук-там, за да подскажат верига. Всички бяха изпълнени в пълния здрав и цветен стил на барока. Царствените фигури на Акаша и Енкил с златните си корони и дълги сплетени египетски коси, лицата тъмни, отдалечени, сякаш безмозъчни. А след тях фигурата на Хайман. Бедният Хайман в египетски одежди, както може би е изглеждал, когато е бил управител на кралския дом. И червенокосите близначки с свирепи зелени очи, стройните им тала, облечени в меки надиплени рокли и сант. Могъщата фигура на сант с огромна руса грива, покриваща раменете му, облечен в бронзови кожени доспехи, с ръка върху дръжката на меча си и небамун, на нашият Грегари, блестящ като вавилонски ангел, който ми бе дал кръвта си, и Сет, синът на царицата, в пълно египетско облекло, и Кирил, моят Кирил, забит точно там, при древните, с тъмно усмихнато лице и кичур, непокорна кафява коса. Износеното му кожено пълто и бутушите му бяха боядисани толкова внимателно, сякаш бяха кралски одежди, но нищо не засенчваше изразителното му лице. Заедно с него стояха странно безжизнената фигура на Рошемандес, с лице, което не означаваше нищо, в строгите кафяви одежди, които носеше, когато някак си успях да го унищожа, и нежният му Бенедикт в бяла монашеска роба, прилепен към господаря си с нескрит страх в очите. Стиснала ръката на Бенедикт, беше кралицата Алесандра в богато украсена и обсипана с бижута дреха, която може би е носила в дните на управлението на баща си. До нея, но в страни от нея и сам, стоеше моят създател, гърбавият Магнус, в тъмната си качулка и на метало, а мършевото му бяло лице и крив нос бяха изпълнени с неоспорима красота, която обаче бледнееше пред блясъка на огромните му тъмни очи. След това се появиха великата Севрейм в бялата си на гръцка богиня, блестяща от скъпоценни камъни и нежната и властна Евдоксия, отдавна изгубеното отроче на Кирил, за което ни беше разказал Мариус, и което той посочи сега. Следвана от високата мускулеста фигура на Авикус и неговата кръвна невеста, вечно красивата Зенобия и самият Мариус. Мариус в познатата му червена кадифена роба, с напълно бяла дълга коса, с Пандора, неуловимата Пандора, цялата в нюанси на кафявото в простата си рокля и обути в сандали крака. А след това Флави в старата си римска туника, с крак от слонова кост, който някога е бил негова патерица. След тях дойдоха русокосият Ерик, който отдавна беше изчезнал, и студенокръвният Майл, който също беше изчезнал, а сега живата и ослепителна Хризанте, позната на всички ни, и Арион с красивата си черна кожа и бледи очи, облечен в древногръцки хитон, пристегнат на раменете и завързан за кръста с кожен колан, появиха се и други деца на хилядолетията, някои нови за двора, а други познати само от легендите, все впечатляващи фигури, фигури за размисъл във времето, фигури за които да се говори, докато голямата процесия не премина към магнатите на настоящата епоха. Арманд беше облечен с нескрита преданост в кадифест свят на кръв младежкото му лице беше ангелско, а меките му кафяви очи, безкрайно тъжни, а до него стоеше стройната и съблазнителна бянка в своята величествена пурпурна ренесансова рокля. След това се появиха Елени с вихрени сини поли, а Евгения и Лоран в поразителни одежди от 18 век. Това бяха верните служители на театъра на вампирите в първите му години. Следваше Фонтейн в старомодния си фрак, обсипан с дантели и перли, чието мършево лице беше ярко, сякаш осветено отвътре и накрая Луи, моят красавец Луи, в тъмна вълна и старомодно бельо с висока яка, който ни гледаше с поглед на тънко прикрито забавление, но стайна в хипнотичните си зелени очи. До него беше Клодия, моята трагична малка Клодия, с бухнали ръкави, синя лента и златни пръстени. Единственото истинско дете вампир в процесията, протегнала една малка в рачичка ръчичка към Дейвид Талбот в неговото стегнато англо-индийско тяло, който на свой ред протегна ръка към Бенджи Махмуд, Бенджи, който беше изискано облечен в черния си костюм, от три части с кръгло весело лице, черни очи, които се смееха под ръба на черната му Федора и сладката Сибел, нашата талантлива пианистка, вечната спътница на Бенджи, слабата и загадъчна Сибел в семплата си модерна рокля от черен шифон. Следваха Джеси Ривс, толкова стройна и крехка, с дългата си вълнообразна медноруса коса, идентична с тази на близначките, които бяха нейни прародителки, и чернокосата Роуз, моето крехко момиче, което се опитвах да предпазя от всяко лошо нещо. Когато беше живо, а сега беше една от нас и съпругът и в кръвта Виктор, любимият ми син, Виктор, по-висок от баща си, също толкова рус и може би малко заплашителен. С очи, които бяха студени, и напомняха повече на тези на майка ми, отколкото на моите и майка му, фланари, в най-прости съвременни дрехи, обвита в мълчание и тайнственост, която беше станала една от нас много години след раждането на Виктор. Фарет беше до фланари, красив както винаги, златистата му кожа беше неустоима, очите му бяха свирепи и почти подигравателни, облечен в обикновената си бяла лекарска престилка и панталон. Следваха други лекари и учени, пиещи кръв потайни, неохотни, сякаш тихо страдащи като фланари под живописната ръка, която ги изобразяваше със същото внимание, с което обсипваше всички останали. После Барбара, моята прекрасна самовлюбена асистентка в красивата си рокля от пурпурна вълна, и накрая Ален, последният, който завършваше големия кръг, вдигнал ръка, за да посочи фигурата на крал Енкил. Ален беше в модните одежди, които му бях наложил. Еластичен велур, уши цякаше кадифе, и антична дантела, лицето му беше румено, а лешниковите му очи изпълнени с оптимизъм. Това беше големият кръг от танцуващи фигури, който обхващаше целия таван на балната зала. В самия център, върху голям щит, който беше на еднакво разстояние от полилеите, беше разположена фигурата на принца в червеното му кадифено, подплатено с кожа на метало, който носеше истинска златна корона и държеше в ръка скипта. Изчервих се, когато го видях. Усетих как Мариус ме потупа по рамото и го чух да се смее, че съм се изчервил. Поклатих глава и погледнах към пода. После отново нагоре. Беше съвършено подобие, както всички подобия на Мариус, а около принца имаше нещо, което ми се стори, че е пустинята на дивата градина. Зад тези големи пламтящи фигури, фигурите на процесията и щита, който обрамчваше принца, нощното небе покриваше тавана в бледо светещо синьо, обсипано с най-малките звезди, образуващи неизбежните си шарки и съзвездия. Ако само думите можеха да пресъздадат изкуството на работата на Мариус и забележителното преливане на цветовете през голямата процесия и фините докосвания на златото и среброто, и предвечното му умение да улавя блясъка на скъпоценностите и жизнеността на очите, ако само, но думите не могат. Това беше великолепно постижение. Мариус забеляза, че на тавана има място да се направи още един кръг в рамките на големия кръг и достатъчно място да се добавят фигури зад съществуващите фигури. И ние напуснахме балната зала с убеждението, че всички ще харесат тази нова творба. Защо бях притеснен? Нима не исках съдът да успее. Разбира се, че исках. Нима не се радвах, че съм унищожил Рошамандес. Бях повече от доволен. И така какво се променеше в мен, че така ме объркваше, каквото и да беше, то беше свързано с мен. То беше лично и отрешаващо значение за моето благополучие. Дойде нощта на бала. Докато портите все още бяха заключени и балната зала все още беше затворена, оркестърът беше разположен в най-лявата част на залата и отзад, което все още му осигуряваше достатъчно място за около 100 музиканти и хор от стопевци певци зад него. В самия център на задната стена сега имаше голям подиум, а в средата му и отпред – тронът, даден ни от Бенедикт. За трона в дъга бяха поставени редица позлатени френски столове, за които Грегари ми каза, че са за съвета. Всичко това ми се стори много хубаво, но изтъкнатото положение на трона, който сега гледаше към далечните двойни врати на стаята ме накара да се почувствам много неспокоен. Когато видях себе си, изобразен в ярки цветове върху щита в центъра на гипсовия таван, също се притесних. Подземята бяха пълни с убийци, найемен убиец и главорези от всякакъв вид за да се осигури прехраната на бегалците. А на долния етаж на замъка, точно в рамките на вътрешния двор, бяха стаите пълни с дрехи, които трябваше да се предлагат свободно на всички желащи. Но аз направих забележка на Барбара, Ален и другите, които управляваха тези стаи, че никой не трябва да бъде принуждаван да взема финтифлюшки против волята си. Всички бяха добре дошли. Точно преди официалното начало на бала, членовете на съвета поставиха до входа на коридора, в началото на голямото стълбище, Трибуна с отворена голяма черна кожена приемна книга и изкусно изработена модерна писалка, украсена с паро, за да могат гостите да се подписват. Трябваше да призная, че бях любопитен кои вампири ще отделят време да се подпишат в този регистр. Междувременно съветът беше готов да се раздели и да се нареди по стените на пасажа от двете страни от входа до вратите на балната зала, за да посрещне новодошлите. Цялото семейство на къщата беше облечено в ефектни дрехи. А древните бяха избрали да оставят лицевото си окосмяване и косите на главите си дълги и естествени. Грегари, Сет и Санд бяха най-старите вампири в къщата и всички те носеха бродирани сатенени одежди и позлатени пантофи. Мариус, Ноткер, Флавий, Авикус и мъжките деца на хилядолетието носеха в по-голямата си част дълги туники с позлатени гравюри, като само Торн и Кирил бяха облечени в красиви, елегантни кожени палта и бутуши всеки от тях с богато украсена дантелена риза с дантела по маншетите, както и по яката. Никога не ги бях виждал в този вид и бях възхитен. От жените вампири най-забележителна беше се врем в стройната си гръцка рокля от златен плат, с са сатенена коса като вуал и оформени голи ръце като мрамор. Но Бянка, Пандора, Хризанте и Зенобия носеха бални рокли от разкошно кадифе в спектър от приглушени и ослепителни цветове. И младите членове на домакинството носеха финес какъвто може да се очаква на официален бал в тези времена. Виктор, Бенджи, Луи, Фонтейн и Ален бяха с бели вратовръзки и черни фракове. А по-младите жени, включително Сибел и Роуз, с обтекаеми рокли, които в момента бяха на мода. Изложбата на бижута спираше дъха рубини, изумруди, диаманти, сапфири навсякъде, където човек погледнеше, или колиета от перли, барети и игли от злато и сребро. Що се отнася до мен, Бях се облякал както обикновено. В палто от червено кадифе с копчета от камей. С пластове бродирана дантела на врата и същата снежно-бяла дантела, която падаше по ръцете ми. С неизменните изгладени джуки и високи лъскави черни бутуши. А на пръста си имах златния пръстен на медуза. Косата ми беше подстригана както винаги. И се зачудих дали не съм разочарование на трона в самата среда на балната зала с лице към отворените врати и дългия коридор към голямото стълбище, но не се притеснявах чак толкова от това. Ако разочаровах, то щеше да е по очевидни причини. Новодошлите, привлечени от малвата за бала и от скорошната ни история, щяха да ме намерят за обикновена, млада и безинтересна. Както казах, на външен вид съм идол от матинетата и винаги съм бил такъв. И докато не реша наистина да нараня някого, също изглеждам безобиден, което не ми помага. Достатъчно по тази тема. Сега нека обясня за новодошлите. Откакто отворихме замъка, пристигаха все нови и нови хора. Но в по-голямата си част те бяха млади вампири, вампири, родени в мрака през 20 век. Имаше дори такива, които бяха станали кръвопийци след 2000-та година, но по-възрастните, които идваха, по-старите могъщи кръвопийци, в по-голямата си част бяха свързани с някой, който вече беше в двора, или познати на някого. Ноткер, например, доведе двойка интимни кръвопийци от своето алпийско убежище за да видят съда, а от неговите момчета сопрани много бяха древни. А Арион беше станал част от двора, красив тъмнокош вампир с жълти очи, който можеше да се похвали с поне 2000 години в кръвта, представен ни чрез връзката си с осъдения враг на реплимоидите Роланд. Друго дете на хилядолетията, отшелник по природа и приятел на Севрейн, също беше дошъл да види двора и остана при нас месеци наред, преди да си тръгне с благодарности и благословии но като цяло новодошлите бяха млади, много млади, и те бяха тези, които най-много искаха да станат част от двора и да бъдат защитени от него, а сега и да им бъде позволено да се хранят с нещастните затворници в подземието. Докато Фарец съставеше списъците си и се опитваше да прецени числеността на нашето население, стана ясно, че повечето кръвопийци на света са загинали през първите 300 години от съществуването си. И за това Арманд, срещайки се с Луи през 19 век, бе предположил, че е най-старият вампир в света, отвлечен от децата на сатаната през 15-те години на миналия век. Сега, след смъртта на Рошемандес при нас идваха все повече и повече млади вампири, а някои от тези скорошни посетители бяха на 400 или дори 500 години. Но без силите и изтънчеността на Арманд и с желание да научат всичко, на което старейшините на дома биха ги научили. Но в тази нощ се случиха необичайни неща. На първо място, почти всички кръвопийци, които някога са ни посещавали, се бяха върнали и всички до един приветстваха поканата в гардеробните стаи и се появиха на голямото стълбище в блестящи дрехи, които засилваха атмосферата на веселие и вълнение. И когато заех мястото си на трона, когато вратите се отвориха, когато всички млади обитатели на къщата изпълниха балната зала от дясно и отляво, ляво, когато оркестърът под ръководството на Антуан започна да свири великолепния канон, композиран от Антуан, рожба на Пахелбел и Албинони, започнах да осъзнавам, въпреки тревогата и безпокойството си, че се случва нещо от историческа величина. Можех да чуя меките безпогрешни удари на сърцата на вампирите в такова количество, че знаех, че тази тълпа ще надмине всяка друга, която някога сме приемали. Чувах ударите на сърцата, чувах поздравите на долния етаж. Чувах колите, които се движеха по нашите безлюдни и откъснати от пътя пътища към нас. И осъзнавах, че други се появяват от нищото в заснежените полета около нас. Нервността ми се увеличи. Голямата пътека през тълпата ми предостави гледка към онези непознати, които току-що стигаха до върха на далечните стълби. И усетих как отчаяно се мъча да скрия объркването си. Но тогава, сякаш от нищото, се появи една възхитителна жена, която ми се усмихваше докато се приближаваше, протегнала ръка, за да ме поздрави. Косата й беше великолепно прибрана в стария френски стил, с който Мария Антуанета би се гордяла, а туалетът й от златна дамаска разкриваше тънка талия, спускаща се към големи поли от тъмнолилава коприна, фланкиращи долната пола, отворена отпред с пласт върху пласт, бродирана дантела, която покриваше краката и до върховете на пантовките. Формата на ръцете и в плътно прилепналите горни ръкави, гледката на голите й ръце, излизащи от долните отворени ръкави от капеща дантела и грациозните й ръце. Всичко това беше съблазнително и прекрасно и веднага предизвика усмивка у мен, докато не осъзнах, че това е майка ми. Габриел, тези блестящи сини очи, тези розови устни, този мек поверителен смях, принадлежаха на майка ми. Когато тя се качи на подиума и зае мястото си до мен, аз започнах да се надигам, за да я прегърна, но тя нежно ми каза да остана така, както съм. Мондиел маман, казах аз. Никога не съм те виждал по-красива. В очите ми се събираха сълзи на благодарност. Стаята се изпълни с цветове, докато се мъчех да възвърна самообладанието си, а музиката и цветовете се сливаха в някаква голяма всепроникваща, опияняваща напитка, от която леко се замаях. Не си ли мислял, че тази вечер ще бъда кралицата майка за теб? Опита тя. Тя ме погледна с любов. Мислиш ли, че не знам какво се случва в ума ти и се случва от няколко нощи насам? Не мога да прочета мислите ти, но мога да прочета лицето ти. Ръцете й, топли от убийството, стиснаха дясната ми ръка, а тя вдигна ръката ми и целуна златния пръстен на медуза, който много скоро и другите щяха да целуват. «Ще бъда до теб», каза тя, «докато не ми кажеш, че не ме искаш». Издишах дълбока въздишка на облегчение, която не се опитах да скрия от нея. А сега първите от новодошлите се вливаха в стаята и идваха право към мен. Младежи, както се очакваше, горди и весели в хубавите си дрехи. Някои се втурваха да ми признаят колко много ме обожават за това, че съм победила Рошамандес. А други се свиваха, докато майка ми не им направи знак да се приближат. Елате да се запознаете с принца, каза тя с весел глас, който, струва ми се, не бях чувал никога преди от устните й. Не се страхувайте! Елате! И тогава дойдоха древните, такива, каквито никога не ни бяха посещавали преди, движейки се бавно към трона, кръвопийци, величествени, бледи и могъщи като Мариус, или дори може би Севрейн, с очи като скъпоценни камъни. Протегнах ръка, а те отново и отново целуваха пръстена, вместо просто да стиснат ръката ми за поздрав. Гласовете им звучаха тихо и интимно, като предлагаха имената си с малко предисловие: Мариана от Сицилия, Джейсън от Атина, Давуд от Иран. Кадир от Истанбул. Чух гласа на Кирил до мен вдясно, точно зад майка ми, който също поднесе своя поздрав. И тогава той прошепна в ухото ми. Не се притеснявай, шефе, погрижил съм се за това. И аз му се усмихнах бързо и благодарно, макар че да се страхувам, истински да се страхувам, дори не ми беше хрумнало. Когато тези внушителни фигури се придвижиха в набъбващата тълпа, видях как Сет се приближава към тях и им предлага сърдечно лице и ръка. Междувременно дойдоха и други, млади, ярки, все още с руменина от човешка плът, които понякога бъбреха в ентусиазма си, че са благодарни, толкова благодарни, че са посрещнати тук. Всички кръвопийци са добре дошли в двора. Казах аз отново и отново. Спазвайте правилата, пазете мира и това е вашият съд. Той ви принадлежи толкова, колкото и на нас. И сега се приближи още един самотен древен човек, мършев и със същите строги черти на Сет. Със същата плътночерна коса и лъскава брада като тази на Грегари. Стар, толкова стар, толкова изпълнен с сила. Така изпълнен с сила, както беше изпълнен с сила Рушамандес, способен да унищожи селото за един безсмислен четвърт час и способен да унищожи всичко, което беше постигнато тук. Но в него нямаше и намек за злоба за враждебност, за дъх на злоба. Музиката бе увеличила силата си. Чакат те да танцуваш, каза майка ми. Ела, поведиме ме във валса, за да могат и те да танцуват. Останах без думи. Дали някога преди бяхме наблюдавали такава формалност? Оказах се, че я хващам за ръка и я повеждам към средата на дансинга с един бърз поглед нагоре към ослепителния образ на мен самия върху щита. След това притиснах ръката си към малката Италия и се движехме бързо в кръг, докато оркестърът изпълваше залата с духовитите напани на един мрачен и оригинален валс, пронизан през цялото време от мистерия, от очарование. Колко съвършено прекрасна беше тя, нежните й крака се движеха без усилие със стъпките, а косата й представляваше такъв сияен ореол за лицето й, за изящните й очи. Е, ако са разочаровани от мен, помислих си, ще я погледнат и няма да могат да я намерят за друга, освен за прекрасна, тогава ми хрумна. Бях я виждал такава. Да, много подобна преди толкова много дълги години в същата тази къща бях я видял в същата тази рокля на малкия лакиран портрет, на който беше с баща ми картина, която висеше на стената на спалнята и, и със сигурност вече беше изчезнала завинаги. Тя се смееше, докато я въртях насам натам, като се движех все по-бързо и по-бързо. Музиката ни потикваше към фантастична скорост и имах ясното усещане, че в танца се издигаме в небесата, само двамата въртим се в кръг, а цялата изкряща светлина около нас е звезда. Но усещах пода под краката си, чувах штракането на токчетата й. Такъв еротичен звук, штракането на женски токчета, и тогава видях Грегари, Грегари в разкошната си роба, който вземаше ръката й от мен и предлагаше ръката на своята великолепна Хризанте. «Да, скъпа моя!» казах на Хризанте. И какво удоволствие! Навсякъде около нас танцуваха и други, много от тях си партнираха като нас, а по-младите кръшни пияници сами се поклащаха с вдигнати ръце и затворени очи, а някои от мъжете танцуваха така, както гръцките мъже танцуват в таверните, онзи прекрасен танц, в който рамо до рамо се движат ту на една, ту на друга страна, с ръце на раменете си. Валсът се бе разчупил в напълно нова форма с дълбокия ритъм на барабаните, стрясъка на кимвалите и спеенето на момчетата супрани. А пред смъртните танцори навсякъде правеха свои собствени модели, свои малки кръгове или по-големи групи, описвайки арабески на дансинга. Танцувах с Зенобия, с Пандора и с Роуз, моята скъпоценна малка Роуз и с царствената Мариана от Сицилия. Принце, нали разбираш, че никога не е имало такъв двор като този, каза тя, а лицето й беше бяло и студено като това на Мариус. Имах това ясно усещане, госпожо, казах аз. Но не бях сигурен в това. Сега вече съм, щом казваш така. Изведнъж тя се усмихна и маската се разтвори в топло, в жизнено изражение. Никога до сега не са правени такива неща, принце, каквито направи ти и твоите приятели, каза тя. И ти си прост и прям, а усмивката ти е бърза и открита. Не можех да измисля какво да кажа, и мисля, че тя го знаеше, но това не я засягаше, и след миг бях предаден на Велика Севрейн, докато тя, Марияна Сицилийска, се движеше към тесхамен в сукман от сребро и злато. Танцът отново ме погълна, без думи и прекрасен. И аз се замислих как ли би изглеждало това велико зрелище в очите на смъртните, или дори в очите на моя млад ален, все така смъртен, но не можех да си го представя и съвсем внезапно ми хрумна най-странната мисъл, че не ме интересува как изглежда в очите на смъртните. Не можех да си представя, че някоя спекулация е по-незначителна. Почти се разсмях на глас. Севрейн ме увери с глас, че тя, Грегъри и останалите наблюдават нещата, но че всичко е както изглежда. Весело и дружелюбно. Да, така е, нали? Казах. Севрей падна в прегръдките на Мариус, а аз се отеглих на трона и седнах да гледам танца, да изучавам всеки индивид, който можех да избера от тълпата и виждах, виждах отлично колко отличително е всяко същество, а също така видях и нещо друго. Нещо, което никога преди не бях забелязвал в балната зала. Видях колко непринудено се държат. Бавно, докато погледът ми се местеше от фигура на фигура. Видях как облеклото и танцът са пълен израз на желанията на всеки човек. Видях колко спокойни са тези танцори, които разговарят оживено помежду си или са изгубени в ритъма, или просто се люлеят на петите на краката си, загледани около себе си като в захлас. Видях това, което никога не бях виждал преди, че за всички тях, дори за тези, които са били в двореца през последната година, или повече, това беше напълно ново преживяване. Нищо подобно не беше опитвано до сега, нито по размер, нито по обхват, нито по щедрост. И ни обединяваше една необикновена атмосфера на комфорт от това, че сме сред свои, без да мислим за света на смъртните. Това не беше имитацията на смъртен живот, която някога бях постигнал с Луи и Клодия в малката ни буржуазна къща във френския квартал на Нью Орлиенс. Това беше друг вид живот, нашия живот, определен от това как искаме да се обличаме, да танцуваме, да говорим, да бъдем заедно. И смъртният живот нямаше нищо общо с него. Хрумна ми една мисъл. Изправих се и се преместих сред танцорите. Потърсих Луи и го открих почти веднага. Той танцуваше с Роуз. Танцуваха по обичайния начин, по който танцуват мъжете и жените, а след това се впускаха в други прости вариации, завъртания, нови прегръдки, измисляха го, както и много други. Музиката сега беше красива, или поне така ми се струваше, като обичам мелодична музика като мен, която не натоварва човека да изпадне в екстаз или лудост. Гледах търпеливо как танцуват, докато не се появи Виктор и не посегна към ръката на Роуз. Разбира се, Луи пусна Роуз и после се поклони точно както на бал в стария Нью Орлиенс след опера. Приближих се до него и взех ръката му. «Какво правиш?» Попита той. «Танцувам с теб», казах аз. Лесно го завъртях насам натам в такт с музиката. Видях, че веднага му се стори неловко да танцува с мен, както жена може да танцува с мъж, но после в очите му се появи нещо игриво и живо. Той се отдаде на това. Завъртях ни бързо два пъти, после три пъти и нарушихме схемата. А после ръката ми се плъзна около кръста му и аз затанцувах до него в такт с него, както го правят гръцките мъже. Така ли ти харесва повече? Попитах. Не знам, каза той. Изглеждаше преливащ от щастие но аз бях този, който наистина преливаше от щастие. Музиката сякаш ни движеше, сякаш бяхме безсилни, но се изискано. А после отново се изправихме един срещу друг и просто танцувахме в свободна, удобна прегръдка, интимна, правейки едно тяло, после две тела и отново едно тяло. Навсякъде около нас имаше танцори, танцори, които се притискаха, така че накрая танцувахме, без да движим краката си. Но какво значение имаше това? Човек може да танцува по този начин. Човек може да танцува по хиляди начини. Ах, само ако можех да се върна назад през вековете и да пренеса светлината на тази бална зала в света, който някога съм споделял с някой друг. Какво става? Изведнъж ме попита той. Какво? Видях нещо, нещо в очите ти. Просто си помислих за едно момче, което някога, много отдавна, обичах. Николас, каза той. Да, Николас, отговорих аз. Изглежда всички малки победи в живота, и в живота след смърта бяха толкова трудни за него. Щастието беше толкова трудно за него. Радостта беше мъка, мисля, но не искам да мисля за това сега. Някои от нас са безкрайно по-добри в това да бъдат нещастни, отколкото щастливи, каза той нежно. Добри сме в това, гордеем се с Него и ставаме все по-добри и по-добри в него. А просто не знаем какво означава да си щастлив. Кимнах. Мислите ми бяха гъсти и объркани, като танцьорите, като музиката. Но танцьорите и музиката бяха красиви. Мислите ми не бяха. Не можех да си спомня, че някога съм говорил за Николас на Луи. Никога не съм споменавала дори името на Николас. Но тогава не си спомнях всичко, както си мислех някога. Има нещо в нас, дори в нас, което не позволява това, нещо, което изтласква бавно спомена за страданието, което е непоносимо. Нямам дарба да бъда нещастен, казах аз. Знам, каза той. Той се засмя. Такова човешко лице. Такова прекрасно лице. Сега в тази бална зала със сигурност имаше два пъти повече кръвопийци, отколкото някога. И аз усетих, че трябва да престана да се забавлявам така чудесно и да се върна към посрещането на новодошлите, както се полага на принц. Но не и преди да прегърна Луиза миг, а след това да го целуна и да му каже тихо на френски, че го обичам и винаги съм го обичал беше трудно да си проправим път обратно към моя златен трон. Заех мястото си, а Луи се отдалечи вляво от мен в сенките и аз наблюдавах спектакъла на танцорите, както бих могъл да наблюдавам красотата на бурята. Един древен влезе в балната зала. Чух ударите на сърцето. После усетих въздействието на сърдечния ритъм върху тълпата, финото съзнание, което завладя останалите, съзнанието, което се регистрира при нашите древни. Това беше същество, толкова старо, колкото Грегари или Сант. Танцорите му правеха път, отдръпваха се, за да му проправят път, докато той идваше към мен. Бавно се приближи това високо бяло същество, мъж с дълбоко поставени черни очи и разрошена черна коса, който ми се усмихна много преди да стигне до мен. Беше мрачна фигура, по-висока от мен, с широки рамене и огромни костеливи ръце. Тялото му беше облечено в проста ризница от черно кадифе. Видях Грегари да го следва, а след това и сет. Усетих, как Кирил се притиска към мен. Торн също беше до мен. Новодошлият се поклони пред мен. «Принце», каза новодошлият, «преди векове познавах членове на вашия двор в Египет, но те може би не си спомнят сега. Аз бях слуга на кралската кръв, но не и е войник». Грегари се приближи, за да вземе фигурата на ръце. «Джабаре», прошепна той. «Разбира се, че те помня. Тук няма слуги или войници». Добре дошъл. Стар приятел, каза новодошлият. Позволи ми да целуна пръстена на принца. Усетих, че се изчервявам, докато той го правеше. Изведнъж се зарадвах, че не съм се хранил от много нощи, че всъщност съм гладувал, тъй като нямаше да има толкова много кръв, която да залее бузите ми, когато някой на тази достолепна възраст ми отдаде почет. Защо си толкова срамежлив? Попита Джабаре и отново се случи онова чудо, когато масковидното лице, измито от всякакво изражение, изведнъж отрази чувствата на сърцето с неповторима топлота и искреност. Той не знае какво е направил, джабаре, каза Грегори. Това е едно от многото очарования на Лестат, че при всичките си пакости и бърз ум той е самоотвержен. Той не разбира съвсем какво се случва около него. Но аз разбирам. Исках да кажа аз и изведнъж се появи онова ускорение, онази дълбока заплаха от прозрение. Толкова мощно, че ще ме отнесе в кътчетата на сърцето ми, които никога до сега не бях изследвал, и със сигурност ще ме извади от този момент. А аз не исках да бъда изваден от него, но тогава осъзнах нещо. Докато гледах как джабаре разговаря с Грегари, докато ги виждах да си стискат ръцете, докато ги виждах да се целуват, докато навсякъде, където погледнах, виждах доволни и довърчиви лица, докато навсякъде виждах оживление и открития, и навсякъде около мен чувах звън на приятелски гласове и звън на сладък смях, че това, от което се страхувах в онзи бърз момент, беше въплатено от този момент, този сияен и необятен момент. Почти го долових пълната мисъл, която ме преследваше нощ след нощ от момента, в който след като донесох безглавото тяло на Рошемандес в същата тази бална зала, чух онези бурни възгласи, които се надигаха, видях онези помпащи и умруци, и си помислих за сцената на рок концерта, за стария момент на рок певеца, когато смъртните крещяха името ми и вдигаха и умруци по същия начин, а аз се чувствах толкова видим, толкова изцяло познат, толкова разпознаваем. Диел почти беше дошъл, онзи момент на обръщане навътре, който щеше да пренасочи всичко в мен. Изведнъж музиката спря. Майка ми слезе от дансинга и застана зад мен от лявата ми страна а Мариус зае мястото си от дясната ми страна, като направи жест всички да млъкнат. Той се представи просто като Мариус, известен на някой като Мариус, да Романос, роден в мрака в едно друидско светилище преди около 2000 години. Обещах на младия си приятел тук, продължи той, че няма да му се налага да говори пред това събрание. Казах му, че аз ще говоря и за мен е удоволствие да го направя. След седмици на нелепа работа сведох обемистата ни Конституция до няколко прости правила, които искам да споделя с вас. Но мисля, че всички вие знаете какви са те и колко жизнено важни са за всички нас. Изведнъж Бенджи извика, проправяйки си път към самия фронт на тълпата. Убий злодея заради собственото си спокойствие и винаги пази тайната за нашето присъствие, нашата природа и нашите сили. Докато Мариус кимаше усмихнат, Бъгълците от всички страни споделяха одобрението и смеха. Да, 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 да. Простете ми всички, вие, младите, които твърде дълго сте слушали моите речи, каза Мариус. Но наистина, брати и сестри мои, това са заповедите върху които се гради нашето оцеляване. И ние приветстваме всички вас, всички кръвопийци на този свят, в съда, за да вярвате в него, да го почитате и да бъдете завинаги защитени от него. Клакьор, тихи ревове на съгласие. А пред мен, нанизани в цялото това блестящо събрание, видях бледите забрадени лица на древните възторжени и одобряващи. Видях кимането им, видях как се споглеждат един друг, видях дори как този, този древен джабарек има. Ние сме ловци, каза Мариус, и от човешката раса вземаме това, което трябва да имаме, за да живеем, и го правим без съжаление. Но тази вечер сме се събрали тук, за да заявим лоялността си един към друг, да приемем това, което сме, не само в себе си, но и във всички, които споделят тъмната кръв с нас, независимо от възрастта или историята. Той направи пауза, за да остави аплодисментите да стигнат до него. Където и да погледнах, виждах очи, вперени в него, лица, които чакаха. И сега той продължи, като повишаваше гласа си без усилие, без ни най-малко изкривяване. Знаете как се събрахме, каза той. Чули сте как от простото желание да си помогнем един на друг срещу общия враг, и излязохме от мрака. Който ни скриваше от нашите събратя. Знаете историята за това, как общият враг се оказа Амел, онзи дух, който ни роди. Всички знаете как този човек беше освободен от безбройните си невидими вериги, без да причини вреда на нито един от нас. Но това, което ни събра тук тази вечер, е непреодолимата нужда да отпразнуваме събитията, които вече завинаги са променили нашата история. Не говоря за разказите и филмите, направени от Лестат Дюлионкур, които дадоха на всеки един от вас историята, която може би никога нямаше да научите по друг начин. Не говоря и за голямата щедрост на този млад човек, който създаде тази велика сграда, която може да побере всеки един кръвопиец от нашето племе. Това са добри неща и неща, които са от полза за всички нас. Но сега говоря за битката на Лестат с Рушамандес. Усетих как лицето ми се затопля. Спуснах очи. В един миг видях всичко, и не ми пукаше кой го чете от съзнанието ми, защото наистина беше почти нищо. И бавно осъзнах, че Мариус беше спрял и ме гледаше. Говоря, каза Мариус, за простия факт, че когато изглеждаше сигурно, че Реша Мандес ще унищожи всичко, което е построено тук, а циниците сред нас казваха, че това непременно ще се случи и ако не беше Реша Мандес, щеше да е друг. Принцът направи нещо, което никой кръвопиец в историята на нашето племе не е правил. И колкото и да е странно, той самият дори не го забеляза. Мълчание. В стаята цареше такава тишина, сякаш в нея нямаше нищо живо. Всички лица бяха обърнати към Мариус. Аз също бях вперил поглед в него. Принцът, без да се замисли, каза Мариус, предложи живота си за двора. Той предложи да умре, за да може дворът да продължи да съществува. Бях шокиран от тези думи. Погледнах го и не можах да скрия недоумението си. О, знам! Каза ми той стих, непосредствен глас, който въпреки това всички можеха да чуят. Знам, че си имал пълното съзнание да свалиш Рошамандес, разбира се, че си имал. Но нямаше как да знаеш, че можеш да го направиш. И никой не би могъл да предвиди, че ще успееш. Изжеланието да умреш ти се предаде в ръцете му. И ти го обезоръжи и унищожи. Отново мълчание. И аз самият останах без думи. Никой кръвопиец в нашата мрачна 6000-летна история не е правил такова нещо. Каза той в перил очи в мен. И с този жест, и с унищожаването на един смъртоносен враг, по целия свят се разнесе малвата, че всички възвишени идеи на този двор се коренят не в фантазии и празни мечти, а в самата ни кръв, и то от нашата кръв. И че ако ти можеш да направиш това за нас, то ние можем да се обединим, за да направим така, че този двор да пребъде завинаги заради един друг. Мълчанието се наруши. То се разкъса от шушукане и шепот и от тихо смесване на гласове, които даваха съгласието си. А след това други гласове. И още гласове извикаха, за да заявят, че това е истина, а след това настъпиха аплодисменти и аплодисментите ставаха все по-силни, а след това настъпи тропот на крака и ревът изпълни залата, а Мариус стоеше неподвижен и ме гледаше. Стани, прошепна майка ми. Изправих се на крака и сега, когато Мариус стоеше назад, осъзнах, че трябва да кажа нещо, но какво за Бога бих могла да кажа, защото всичко беше толкова бързо, толкова естествено, толкова просто. Но тогава думата, думата, която току-що бях употребила в най-дълбоките си мисли, думата е естествено. Ми дойде на ум и знаех, че никога няма да мога да изразя с думи това, което чувствах, това, което разбирах, тази дълбока тайна, която не можех да споделя с другите, макар че ставаше дума за другите, за нас, тъй като бяхме събрани тук. Вдигнах ръка, а после и глас. Това е което мечтая за нас, извиках аз. Този съд да живее вечно. От цялата зала отново се разнесоха викове. Дано никога повече не се превърнем в самотни скитници, които се подозират един друг, както и смъртните, които ни презират. Нека никога повече не пием отровата на самоомразата. Виковете ставаха все по-силни и по-силни. Трябва да се обичаме, ако искаме да останем заедно, казах аз. И именно любовта един към друг, а не нещо друго, ще ни даде силата да напишем собствената си история. Виковете и аплодисментите ме надвиха. Все още имах в себе си още няколко патетични думи, или поне така ми се струваше, но те се изгубиха в изблика на викове, възгласи и аплодисменти. И знаех, че сега няма значение да казвам повече. Беше ясно какво се случва. Видях Арманд да ме гледа, видях слаба усмивка на устните му, видях и Луи. Който стоеше до него, видях и любимия ми Ален с тях, който ме гледаше очудено, а до него Фонтейн и Барбара. Погледнах Арманд. Беше великолепно облечен в бургунско кадифе, отново самият той, с пръсти, покрити с скъпоценни пръстени, докато пляскаше заедно с останалите. Не можех да повярвам на спокойното приемащо изражение на лицето му, но после той кимна. Беше само едно малко кимване, кимване, което никой друг не би забелязал. Но аз го видях и го видях да се усмихва отново. Мариус ме прегърна и бързо се отдръпна и отдалечи, а аз отново се озовах седнал, настанил се обратно на трона от червено кадифе. Лицето ми отново беше зачервено. И оркестърът даде своя силен глас на аплодисментите и отново цялата тълпа се раздвижи под екстетичната музика. Седнах и затворих очи. А осъзнаването, което избягвах от онази нощ, онази нощ, в която върнах останките на Рошемандес, Осъзнаването, което избягвах като невъзможно, това осъзнаване ме завладя напълно. Видимост, значимост, признание. Всичко, което някога съм искал, когато излязох на сцената на рок музиката. Всичко, което някога съм искал като момче, тръгнало към Париж с глава, пълна с мечти. Всичко, което някога съм искал, сега имах тук, с моите братя и сестри. Имах всичко, на което някога съм се надявал, и го имах тук и сега на това място и сред моите хора. Старата човешка история просто нямаше значение. Аз имах това, имах този момент, имах това признание, видимост и значимост. И как бих могъл да искам нещо повече? Как бих могъл да гледам от дясно наляво към безсмъртните, които са били свидетели на всички епохи на записаната история? И да искам повече от това. Как можех да гледам безсмъртните, които бяха привлечени точно на това място от нещо по-огромно от това, на което някога са били свидетели и да искам повече от признанието, което ми даваха сега. Победата на собственото ни племе, да се прегърнем взаимно и да изоставим омразата, която ни разделяше от векове, беше моята победа. За кръвното причастие, казах в сърцето си. И усетих студената и стръпваща черупка на отчуждението и отчаянието, която ме бе държала в плен през целия ми живот сред неживите. Усетих как тази черупка се напука, счупи и разтвори напълно на безкрайно малки фрагменти. Онова, което Магнус ми беше отнел, ми се беше върнало хилядократно. А онова, което ми беше отнето онази нощ в Сан Франциско, когато Акаша посети смърта и ужаса на нашия рок спектакъл, ми се върна хилядократно. И сега знаех, че мога да бъда монархът, който моят народ искаше. Защото те наистина бяха моят народ, моето племе, моето семейство. И каквото и да се случеше от тук нататък, нямаше да бъде само моя история. Не, то щеше да бъде историята на всички нас. Краят. 26 септември 2017 година. Приложение 1. Персонажи и места в вампирски хроники. Акаша, кралица на древен Египет преди 6000 години и първият вампир, създаден някога чрез сливане с духа Амел. Историята е разказана в вампирът Лестат и в кралицата на прокалнатите. Алесандра, маровинска принцеса, дъщеря на крал Дагобърт I Римско, въведена в кръвта през 7 век от Рошамандес. Представена за първи път в Вампирът Лестат като луд вампир без име, който живее с децата на Сатаната под гробището Лес Инасънс в Париж. Появява се и в Вампирът Арманд, където е назована, а по-късно и в Принц Лестат и Принц Лестат и Царството на Атлантида. Амел Дух, който създава първия вампир преди 6000 години, като се слива с тялото на египетската кралица Каша. Историята е разказана в Вампирът Лестат и в Кралицата на прокалнатите. Принц Лестат и Принц Лестат и Царството на Атлантида продължават историята на Амел. Антуан, френски музикант, прогонен от Париж в Луизиана и въведен в кръвта от Лестат около средата на 19 век. Наричан музикантът в интервю с вампир. По-късно се появява в Принц Лестат и Принц Лестат и Царството на Атлантида. Талантлив цигулар, пианист и композитор. Арион, черен вампир от древни времена, представен в фермата Блекут поне на 2000 години, а може би и по-стар. Възможно е да е от Индия. Арджун, принц от династията Чола в Индия, доведен в кръвта от Пандора около 1300 година. Появява се в кръв и злато, а също и в Пандора. Арманд, един от стълбовете на вампирските хроники. Арманд е руснак от Киев, продаден в робство като момче и превърнат в вампир в ренесансова Венеция от вампира Мариус. Той е представен в интервю с вампир. И се появява в множество романи от вампирските хроники, като разказва собствената си история в вампирът Арманд. Основател на завета в Тринити Гейт в Ню Йорк, Арманд поддържа къща в Париж в Сен-Жермен-де-Пре, която функционира като парижки двор за принц Лестат. Авикус, египетски вампир, който се появява за първи път в мемуарите на Мариус Кръв и Злато. Появява се отново в принц Лестат. Бенедикт, християнски монах от 7 век във Франция привлечен в кръвта от Рушамандес. Бенедикт е вампирът, от когото алхимикът Магнус открадва кръвта. Кражба, описана в вампирът Лестат. Появява се в принц Лестат и принц Лестат и царството на Атлантида като спътник и любовник на Рушамандес. Бенджи Махмуд, 12-годишно палестинско бедуинско момче, доведено в кръвта от Мариус през 1997 г. Бенджи създава вампирската радиостанция, която се чува по целия свят в Принц Лестат. Живее в Тринити Гейт в Нью Йорк и понякога в двора на Принц Лестат във Франция. За първи път се появява в вампирата Арманд, когато живее в Нью Йорк със своята спътница Сибел. Бянка Солдерини, венецианска кортизанка, доведена в кръвта от Мариус в кръв и злато около 1498 година. Шато Дюлионкур, родовия замък на Лестат в централния масив във Франция, великолепно реставриран и дом на новия бляскав и разкошен двор на вампирите с оркестър, театър и чести официални балове. Прилежащото село, включващо гостилница и църква и няколко магазина, също е възстановено, за да приютява смъртни работници и посетители на замъка. Деца на Сатаната – мрежа от средновековни вампирски шебаши, населена с вампири, които искрено вярват, че са деца на дявола, обречени да се скитат по света в парцали, прокалнати, хранещи, се с кръвта на невинни хора, за да изпълняват волята на дявола. Техните най-известни общества се намирали в Рим и Париж. Заветите отвличали много от бегалците на Рошамандес, докато накрая той напуснал Франция, за да се махне от тях. А децата на сатаната в Рим вещаяли катастрофа за Мариус и неговия велик венециански дом през Ренесанса. Арманд разказва за преживяванията си с децата на Сатаната в книгата Вампират Арманд. Хризанте, вдовица на търговец от християнския град Хира, доведена в кръвта от Небамун, току-що възкръснал и наречен Грегори през 4 век. Съпруга на Грегори. Въведена заедно с Грегори в принц Лестат. Циметире и де иносенс, древно гробище в град Париж до разрушаването му в края на 18 век. Под това гробище е живял заветът на децата на Сатаната. Председателстван от Арманд, който е описан от Лестат, вампирът Лестат. В романите е наричан Лес Инасънс, Клодия, сираче на 5 или 6 години, доведено в кръвта около 1794 г. от Лестат и Луи в Нью Орлиънс. Отдавна мъртва. Нейната история е разказана в интервю с вампир. По-късно се появява като дух в Мерик, макар че появата й е подозрителна. Кирил, древноегипетски вампир създател на Евдоксия в кръв и злато, чието име се появява за пръв път в принц Лестат. Възрастта му е неизвестна. Даниел Молой, безименното момче, което взема интервюта в интервю с вампир, въведен в кръвта от Арманд в кралицата на прокълнатите, появява се и в кръв и злато, където живее с Мариус. Също и в принц Лестат. Дейвид Талбот, представен като възрастен член на Таламаска, орден на детективите психиатри, в кралицата на прокълнатите става важен герой в приказка за крадеца на тела, а също така иска от нея историята на Пандора в Пандора. Стълб на вампирските хроники. Дейвис, чернокожа танцорка от Харлем, член на бандата, привлечена в кръвта от Килър някъде през 1985 година. Представена е в Кралицата на прокалнатите. По-подробно описана в Принц Лестат. Елени, оцеляла от децата на сатаната, която помага за основаването на театъра на вампирите в Париж през 18 век. Кореспондира с вампира Лестат, след като той напуска Париж, за да пътува по света. Беглец от Рошамандес, превърнала се в вампир през ранното средновековие. Енкил, древен цар на Египет, съпруг на великата царица Акаша, вторият вампир, който се появява на бял свят. Историята му е разказана в вампирът Лестат и кралицата на прокалнатите. Еверарт Дюланден, беглец от Рошамандес от ранното средновековие. Който се появява за първи път в кръв и злато и е посочен в Принц Лестат. Фарет, англоиндиански происход по рождение, лекар и изследовател, доведен в кръвта от Сет, за да бъде лечител и изследовател на вампирите. Основен герой, въведен в Принц Лестат. Фланари Гилман, американска лекарка, биологична майка на Виктор, доведена в кръвта от Фарет и Сет, част от техния медицински и изследователски екип, работещ с немъртвите. Флави, Гръцки вампир, Роб, закупен от Пандора в град Антиохия и въведен в кръвта от Пандора в първите векове на общата ера. Габриел, майката на Лестат, благородничка с добро възпитание и образование, доведена в кръвта от собствения си син през 1780 г. в Париж, скитница, която се облича в мъжки дрехи. Позната фигура на заден план в целия цикъл вампирски хроники. Грегори Дъв Колингсвърт, известен като Небамун в древни времена, любовник на кралица. Акаша и превърнат от нея в кръвопиец, за да поведе войските на кралицата на кръвта срещу първото бродничество. Днес е познат като Грегъри, собственик на мощна фармацевтична империя в съвременния свят. Съпруг на Хризанте. Гремт Страйкър Кнолис. Могъщ и мистериозен дух, който с течение на времето е създал за себе си физическо тяло, което е копия на човешкото. Свързан с основаването на тайния орден на Таламаските. Представен в принц Лестат. Хескет германска хитруша. Доведена в кръвта от Тесхамен през първи век. Сега е призрак, който е успял да създаде физическо тяло за себе си. Свързана е и с происхода на тайния орден Таламаска, представена в Принц Лестат. Джеси Ривс, американка от Хехев, кръвна потомка на древната Махарет, и въведена в кръвта от самата Махарет през 1985 г. в кралицата на прокълнатите. Джеси също така е смъртен член на Таламаска и работи с Дейвид Талбот в Ордена. Хайман, древен египетски вампир, създаден от кралица каша и разбунтувал се срещу нея заедно с първото бродство. Историята му е разказана в кралицата на прокалнатите. Килър, американски вампир от мъжки пол, основател на бандата в кралицата на прокалнатите. С неизвестна история или происход. Лестат Диолевкур, героят на вампирски хроники, превърнат във вампир от Магнус в края на 18 век, създател на редица вампири, сред които Габриел, неговата майка. Никола Дюленфен, негов приятел и любовник. Луи разказвачът на интервю с вампир. И Клодия, детето вампир. По-настояще е познат на всички като принц Лестат. Луи Дюплант Дюлак, вампирът, който поставя началото на вампирските хроники, като разказва историята си на Даниел Молой в интервю с вампир. Разказ за собствения му происход, който в някои отношения се различава от разказа на Лестат в вампирът Лестат. Собственик на френска колониална плантация, превърнат в вампир от Лестат през 1791 година. Появява се най-често в първата част на хрониката, както и в Мерик, и в Принц Лестат, и Принц Лестат, и Царството на Атлантида. Магнус, възрастен средновековен алхимик, който открадва кръвта от млад вампир Бенедикт във Франция. Вампирът, който отвлича и въвежда Лестат в кръвта през 1780 година. Сега е призрак, който понякога се появява в твърдо състояние, а друг път като иллюзия. Махарет, една от най-старите вампири в света, близначка на Мекаре. Близначките са известни с червената си коса и силата си на смъртни вещици. Създадени в зората на вампирската история, те са бунтовници, водещи първото бродство срещу кралица Акаша и нейните вампири от кралската кръв. Махарет е обичана заради мъдростта си и заради това, че през вековете е следвала всички свои смъртни потомци по целия свят които е наричала Великото семейство. Махарет разказва своята история. Историята на близначките в кралицата на прокалнатите. Тя фигурира и в кръв, и злато, и в принц Лестат. Мариус – стълб на вампирските хроники. Римски патрици, който е отвлечен от друидите и въведен в кръвта от Тесхемен през първи век. Мариус се появява в вампирът Лестат и в множество други книги, включително в собствената си мемуарна книга «Кръв и злато». Вампир известен с разума и сериозността си. Обичан и възхищаван от Лестат и другите. Сестра близначка на Мекаре Махарет, могъща червенокоса вещица, която общува с невидимия и потенциално разрушителен дух Амел, който по-късно влиза в тялото на кралица Акаша, създавайки първия вампир. Историята на Мекаре и Махарет е разказана за първи път от Махарет в кралицата на прокалнатите. Мекаре фигурира в кръв и злато и в принц Лестат. Мемнох могъщ дух, който твърди, че е юдеохристиянският сатана. Той разказва историята си на Лестат в дяволът Мемнох. Ню Орлиънс заема важно място в вампирски хроники, като дом на Луи. Лестат и Клодия в продължение на много години през 19 век, когато те живеят в градска къща на улица Роял във Френския квартал. Тази къща все още съществува и е притежание на Лестат и днес, както винаги е била. Именно в Ню Орлиънс Лестат се среща с Луи и Клодия. И ги превръща в вампири. Ноткер Мъдрият, монах, музикант и композитор, доведен в кръвта от Бенедикт около 880 г. от създател на много момчета сопрани вампири и други вампири музиканти, които все още не са назовани. Живее в Алпите, представен в Принц Лестат. Рейманд Галанд, верен смъртен учен от Таламаска, приятел на вампира Мариус, смятан за мъртъв през 16 век. Появява се отново в Принц Лестат. Рошамандес мъж от древен крит, влязал в кръвта по същото време, като женската севрейн, преди около 5000 години. Могъщ и отшелнически вампир, обсебен от оперната музика и спектакли, и любовник на Бенедикт. Живее в замъка си на остров Сейнтрейн във външните хибриди, като от време на време пътува по света, за да гледа различни опери в големите оперни театри. Роуз американско момиче, спасено като малко дете от лестат от земетресение в Средиземно море около 1995 година. Негово подопечно лице, любовница, а по-късно и съпруга на Виктор, представена в принц Лестат. Манастирът Свети Алкариус, тайната резиденция на Гремт, Тесхамен и други свръхестествени старейшини на таласамите във Франция, близо до белгийската граница. Сейнт Рейн, островът на който живее Мандес. Сантино, Италиански вампир, създаден по времето на черната смърт. Дългогодишен майстор на римския ковен на децата на сатаната. Предполага се, че е мъртъв. Сед, биологичният син на кралица Акаша, доведен в кръвта от нея след младежки скитания из древния свят в търсене на знания в областта на лечебното изкуство. Той е представен в принц Лестат и е създател на Фарет и Фланари Гилман, Севрейн. Забележително красива скандинавска вампирка, създадена от Небамон Грегори против правилата на Акаша. Севрейн поддържа собствен подземен двор в Кападокийските планини. Приятелка на жените вампири. Представена в Принц Лестат. Сибел, млада американска пианистка, любима приятелка на Бенджи Махмуд и Арманд, доведена в кръвта от Мариус през 1997 година, въведена в вампирът Арманд. Таламаска, древният орден на детективите или изследователите на психиката, датиращ от тъмните векове организация на смъртни учени, които наблюдават и записват паранормални явления. Произходът им е забулен в мистерия, докато не е разкрит в принц Лестат. Те имат къщи майки в Амстердам и извън Лондон, както и къщи за отдих на много места, включително Ок Хейвън в Луизиана. Представени са за първи път в кралицата на прокалнатите и от тогава фигурират в много хроники. Вампирите Джеси Ривс и Дейвид Талбот са били смъртни членове на Таламаска. Тесхамен, древноегипетски вампир, създател на Мариус, както разказва Мариус в «Вампирът Лестат», смятан за мъртъв до наши дни, свързан с происхода на Таламаска. За първи път е споменат в «Принц Лестат», театър на вампирите, булеварден театър на мрака, създаден от беженците от децата на Сатаната, финансиран от Лестат и управляван в продължение на десетилетия от Арманд, който някога е бил заговорник на децата на Сатаната. Торн Червенокос, вампир от времето на викингите, създаден преди векове в Европа от Махарет, представен в кръв и злато. Тринити Гейт. Жилище на ковен, състоящо се от три еднакви градски къщи, разположени в близост до пето авеню в горния Ист сайт в Нью-Йорк. Арманд е основател на Тринити Гейт. Сега тя функционира като американски двор на принц Лестат. Виктор, американско момче, биологичен син на доктор Фланари Гилман. Неговата история е разкрита в принц Лестат, любовник и по-късно съпруг на Роуз, подопечната на Лестат. Приложение 2. Неофициално ръководство за вампирските хроники. Едно интервю с вампира, 1976 година. В този първи публикуван мемуар на вампир от неговото племе Луи Дюпуант, Дюлак разказва историята на живота си на репортер, когато среща в Сан-Франциско Даниел Малой. Роден през 18 век в Луизиана, Луи богат собственик на плантация, се среща с мистериозния лестат Дюлион Кур, който му предлага безсмъртие, чрез кръвта и Луи приема. Започва дълго духовно търсене на смисъла на това, кой и какъв е станал. Централно място в историята заемат детето вампир Клаудия и мистериозният армант от театъра на вампирите. Две вампират Лестат, 1985 година. Тук Лестат Дюлион Кур предлага пълната си автобиография. Разказва за живота си във Франция през 18 век като провинциален аристократ без пари, паришки театрален актьор и накрая като вампир в конфликт с други членове на неживите, включително с завета на децата на Сатаната. След дълго физическо и духовно пътешествие Лестат разкрива древни тайни за вампирското племе, което е пазил повече от век. Появява се като рок звезда и създател на рок клипове, нетърпелив да започне война с човечеството. Която може да обедини неживите и да завърши с вампирско унищожение, Три кралицата на Прокалнатите, 1988 година. Макар и написана от Лестат, тази история включва множество гледни точки на смъртни и безсмъртни от цялата планета, които реагират на разкриващата рок музика и видеоклипове на Лестат, които събуждат 6000-летната кралица на вампирите Акаша от дългия и сън. Първата книга, в която се разглежда цялото племе на немъртвите по света. Този роман съдържа първото включване на мистериозния таен орден на смъртните учени, известен като Таламаска, който изучава паранормалното. Четири приказка за крадеца на тела 1992 година. Мемуарите на Лестат, в които той разказва за катастрофалната си среща с умен и зловещ смъртен на име Рагланд Джеймс, магиосник с опит в смяната на тела. Битка, която принуждава Лестат да се обвърже по-тясно с приятеля си Дейвид Талбот, виж генерал на ордена Таламаска. Чието учени членове са се посветили на изучаването на паранормалното. Пет Дяволът Мемнох 1995 година. Лестат разказва за едно лично приключение, този път, изпълнено с опустошителни сътресения и загадки, когато се изправя срещу могъщ дух, Мемнох, който твърди, че не е никой друг, освен дявола от християнските предания, самият паднал ангел, който кани лестат да пътува с него до рая и ада и се опитва да привлече лестат като помощник в християнското царство. 6. Вампирът Арманд, 1998 година. Тук Арманд, дълбоко и загадъчно присъствие в предишните романи, предлага на читателя своята автобиография, обяснявайки дългия си живот от времето на Ренесанса, когато е отвлечен от Киев и доведен в Венеция като момче-роб в публичен дом, за да бъде спасен от могъщия и древен вампир Мариус. Поредното отвличане поставя Арманд в ръцете на жестоките и прочути деца на сатаната – суеверни вампири, които почитат дявола. Макар, че Арманд завършва историята си в настоящето и въвежда нови герои в хрониките, по-голямата част от разказа се фокусира върху ранните му години. Седем Мерик, 2000 година, разказана от Дейвид Талбот, тази история е съсредоточена върху Мерик, цветнокожа креолка от старо семейство от Нью Орлианс, и член на Таламаска, която се опитва да стане вампир през последните години на Хехевек. Това е хибриден роман, включващ бегал поглед към няколко герои от друга поредица книги, посветени на историята на вещиците от Мейфер в Нью Орлианс, с които Мерик е свързана, но основно се фокусира върху участието на Мерик в живота на немъртвите, включително и на Луи Дюпуант, Дюлак. «Осем кръв и злато» 2001 година – още една от поредицата мемуари за вампири този път написана от древния римлянин Мариус, който обяснява много за своите 2000 години сред неживите и за предизвикателствата, с които се е сблъсквал при опазването на тайната на тези, които трябва да бъдат пазени, древните родители на племето, акаше и Енкил. Мариус предлага своята версия на историята за любовната си афера с и конфликтите си с други вампири. Романът завършва в настоящето, но основно се фокусира върху миналото. Девет фермата на Блекулт 2002 година, хибриден роман, разказан от Куин Блекулт, който разказва за личната си история и участието си в Таламаска, немъртвите и вещиците Мейфер от Нью Орлиенс, които фигурират в друга поредица книги. Действието се развива в кратък период от време, в началото на 21 век. Десет кръна песен, 2003 година, Хибриден роман, разказан от Лестат, в който се разказва за приключенията му с Куин Блекут и свещиците от Мейфер от друга поредица книги. Тази история се фокусира върху кратък период от време през 21 век. 11 принц Лестат, 2014, завръщането на Лестат след години мълчани. Много гласове и гледни точки разкриват кризите на световното племе на немъртвите. 12 принц Лестат и царствата на Атлантида, 2016 година. Лестат Новият принц на вампирите, установил своя бляскав и красив двор в замъка Лионкур в планините на Франция, се надява да управлява немъртвите в мир, когато се появява нов и мистериозен враг. Появяват се странни същества, които предлагат неочаквано измерение на историята на Амел, духът, който оживява цялото вампирско племе. Алестат трябва да се изправи срещу съвсем реалната възможност за незабавно и пълно вампирско изчезване.